13 глава. Не на пъргави се дава сполучлив бяг, нито на храбри, победа. Стария завет, Еклисиаста, 9:11. Маделин работеше над гоблена си, но мислите й не бяха насочени към шиенето. Отново и отново продължаваше да си припомня коментара на Дънкан. Какво имаше предвид с думите, че няма да му бъде пленница още дълго? Явно много скоро щеше да й се наложи да се изправи срещу него. Беше се държала като страхливка и бе достатъчно честна към себе си, за да си го признае. Страхуваше се от отговора му. Изведнъж вратата на стаята й се отвори, Адела връхлетя забързано вътре. Малката сестра на Дънкан изглеждаше отчаяна. Сякаш всеки миг щеше да се разплаче. Маделин веднага скочи на крака. Кой те разстрой? Поиска да узнае тя, прибързано решавайки, че Дънкан е виновника. Адела избуха в сълзи и Маделин побърза да затвори вратата. Обви ръка около раменете и я поведе към единия от столовете. Седни и се успокой. Не вярвам да е толкова ужасно, колкото си мислиш, и се помоли да е права. Кажи ми каква е причината за сълзите ти и аз ще се погрижа всичко да се оправи. Адела кимна, но щом я погледна отново зарева с цяло гърло. Маделин седна на стола срещу нея и търпеливо зачака. Брат ти е изпратил мъже да те отведат, Маделин. Дънкан позволи на пратеника да влезе. Затова ти бе наредено да се върнеш в стаята си. Дънкан не иска война да те види. Защо? Всички знаят, че съм пленница тук. Лоудън. Не ме разбра, прекъсна я Адела. Едмънд каза на Гилард, че според него, Дънкан не иска пратеникът да види, че с теб се отнасят добре. Тя спря, за да попие крайчеца на очите си с ръкава на роклята си. Ти смяташ, че се отнасяме добре с теб, нали, Маделин? Мили Боже, за това ли плачеш? Разбира се, че се отнасяте добре с мен. Огледай се, Адела, добави тя и се усмихна леко. Стаята ми не изглежда ли достатъчно удобна? Не трябваше да седя там, за да подслушвам какво каза пратеникът на Дънкан, но го направих. Гилард и Едмънд също бяха там и чуха всяка дума. Дънкан не ги накара да напуснат. А мен никой не ме забеляза, Маделин. Сигурна съм. Пратеникът от кого бе изпратен, от краля или от брат ми? Попита Маделин. Вътрешно бе ужасно изплашена, но се стараеше да прикрива страха си. Момичето разчиташе на силата и тя не можеше да я предаде. Не знам кой го е изпратил. Не успях да чуя какво си казаха в началото. Кажи ми какво чу, предложи Маделин. Трябва да те заведат веднага в кралския двор. Пратеникът каза, че макар и да си била опозорена. Гласът ти се пречупи и тя спря за миг, за да се успокои. Маделин прехапа долната си устна. Бореше се с желанието да хване Адела за раменете и да я разтърси, за да довърши историята си. Ще те омъжат в мига, в който пристигнеш в Лондон. Разбирам, прошепна Маделин. Знаехме какво ще се случи, Адела. Знаехме, че Лоудън ще предприеме нещо. Разбрали името на мъжа, за когото смятат да ме омъжат? Адела кимна. Мърсър. Момичето захлупи лице в ръцете си и зарида сърце раздирателно. Маделин вече не можеше да скрие изражението си. Помисли си, че всеки миг ще повърне. Ами Дънкан, Адела. Успя да попита. Той какво каза на пратеника? Съгласи ли се? Не каза и дума. Пратеникът му достави съобщението и излезе навън при другите. Колко война е изпратил Лоудън? Не знам, прошепна Адела. Едмънд и Гилард започнаха да си крещят един на друг, веднага щом пратеникът излезе. Дънкан не каза нищо. Той само стоеше пред камината с скръстени зад гърба ръце. Той се е отдръпнал от тях, каза Маделин. Не разбирам, промърмори Адела. Брат ти има две роли в дома си, Адела. Той е господар, но освен това е и брат. Мога да си представя защо са спорили Едмънд и Гилард. Едмънд ще иска да ме предаде в ръцете на войните възможно най-скоро. Докато Гилард ще настоява да ме задържат тук дори с цената на битка. Преди Маделин да довърши, Адела заклати оживено глава. Едмънд е против това да те предадем на хората на Лоудън, каза тя. Застъпил се е за мен. Да, отвърна Адела. Предложи да ме изпратят при сестра ни Катрин възможно най-бързо. Притеснява се, че всичко това може да ми дойде прекалено много. Не искам да ходя никъде. Катрин е много по-възрастна от мен, а съпруга е доста странен. Маделин се изправи и бавно отиде до прозореца. Отвори кепенците и се загледа в далечината.
бе убедена, че трябва да се успокои, за да потисне гнева, който се надигаше в нея. Адела, знаеш ли, че спартанките са изпращали децата си да живеят при войните още от съвсем малки? Момченцата са били учени да крадат. Считало се за голямо достоинство да си добър крадец. Мадалин, за какво говориш? Как може точно сега да ми разказваш истории? Мадалин се обърна и позволи на Адела да види сълзите, стичащи се по бузите й. Младото момиче никога не бе виждало приятелката си да плаче. Старите истории ме успокояват, Адела. Те са ми познати и близки. Веднъж да успея да избистря ума си и ще съм способна да мисля трезво. Тогава ще реша какво трябва да направя. Адела остана поразена от мъката и болката, които прочете в очите на приятелката си и бързо кимна. Мадалин се обърна отново към прозореца и погледна към билото. Кой ще храни вълка ми, ако ме няма? Запита се тя. Странното бе, че в мислите й се прокрадна образа на Дънкан. Беше го объркала с вълка, осъзнавайки, че и той се нуждае от толкова грижи, колкото и дивия звяр. Сигурно дори и от повече. Не можеше да разбере защо изпитва нуждата да промени пустия живот на Дънкан. С Войчо ми сядахме пред огъня всяка вечер. Научих се да свиря на псалтерии. Когато не беше уморен, той също свиреше с мен. Животът ми бе толкова спокоен, Адела. Там нямаше ли никакви млади хора, Мадалин? Всеки път, когато ми разказваш истории, говориш само за възрастни хора. Войчо ми Бертон живееше в имението Гринстейт. Барон Мортън бе много стар. После при нас дойдоха да живеят отец Робърт и отец Самюел. Те всички се разбираха много добре, но само аз играех шах с барон Мортън. Понякога той лъжеше. Войчо казваше, че не било грях, и баронът постъпвал така, защото бил кисел и заядлив заради възрастта. Мадалин остана смълчана доста дълго време. Адела се загледа в огъня, докато приятелката й се взираше навън в нощта. Но този път не се получи. Колкото и да се опитваше да се успокои, Мадалин усещаше как целият и самоконтрол се сгромолясва. Бе изпълнена с гняв. Трябва да намерим някой, който да те защити, прошепна Адела. Ако ме принудят да се върна при Лоудън, всичките ми планове ще бъдат съсипани. Смятах да отида в Шотландия. Едуайт щеше да ме приеме в дома си. Мадалин, в Шотландия. Адела смяташе да каже, че в Шотландия живее Катрин и омъжена за братовчет на шотландския крал. Но приятелката й не й даде шанс да се изкаже. Защо за Бога се притеснявам, че плановете ми ще бъдат провалени? Лоудън или ще ме убие, или ще ме даде на Мърсър. Ако стори второто, тогава Мърсър ще ме убие, Мадалин се засмя рязко и Адела потрепери. Не мога да повярвам, че Лоудън се е загрижил за мен. Когато тръгна след Дънкан, след като унищожи крепостта му, мислех, че единственото, което иска е да го убие. Но сега той изпраща войните си за мен, тя поклати глава. Нищо не разбирам. Преди Адела да се опита да я успокои, Мадалин неочаквано се обърна и закрачи към вратата. Мадалин, трябва да останеш тук. Дънкан не ти е позволил да. Имам нужда от защитник, нали така, Адела? Тя повдигна рамене. Е, Дънкан е повече от подходящ за тази задача. Какво смяташ да правиш? Брат ти ще отпрати хората на Лоудън. Аз лично ще се погрижа да го стори и то още сега. Младата жена дори не успя да продума. В следващия миг Мадалин бе навън и тичаше надолу по стълбите. Адела се втурна след нея. Мадалин, да не би да си решила да наредиш на брат ми какво да прави. Гласът ти бе пропит с тревога. Точно това съм решила, извика тя. На Адела и се наложи да седне по средата на стълбището, защото беше поразена от думите й. Милата й приятелка си бе загубила ума. Тя я гледаше как тича надолу с развети коси. Чак когато Мадалин изчезна на долния етаж, Адела осъзна, че трябва да се опита да й помогне. Без значение колко беше изплашена, бе решена да се изправи срещу Дънкан и да я защити. Дори може би щеше да успее да събере достатъчно смелост, за да говори с брат си. Мадалин стигна до голяма зала и поспря, за да си поеме дъх. Едмънд и Гилард бяха седнали един срещу друг на масата. Дънкан бе застанал с гръб към входа, загледан в буйния огън. Едмънд тъкмо завършваше изречението си, обърнат към брат си. Мадалин успя да чуе само. Значи е решено, че Дънкан ще я заведе. Мадалин веднага заключи, че всички са единодушни, че трябва да я предадат в ръцете на Лоудън. Няма да ходя никъде. Заявлението й получи моментална реакция.
Дънкън се обърна бавно и я погледна. За миг тя остана загледана в него, сетне се обърна към братята му. Дилард има дързостта да й се усмихне, сякаш е намерил изказването и за много забавно, а Едмънд, както винаги, се намръщи. Дънкън не показа никаква реакция. Мадалин повдигна полите си и бавно тръгна напред, докато не застана пред него. Ти ме плени, Дънкън. Това бе твое решение, обяви тя. Сега имам да ти кажа нещо. Ще си остана пленница. Ясна ли съм? В очите му се прочете лека изненада. Да, бе чул много добре всяка нейна дума. А и защо да не е? Запита се тя. Буквално бе изкрещяла решението си направо в лицето му. Но когато не проговори и остана загледан в нея, Мадалин реши, че явно се опитва да я изплаши. Е този път нямаше да успее. Няма да се отървеш от мен, Дънкън. По дяволите, гласът ти потрепери. Избутвайки стола си назад, Едмънд се изправи. Движенията му привлякоха вниманието на Мадалин. Тя бавно отиде до масата и сложи ръце на кръста си. Веднага свали тази намръщена физиономия от лицето си, Едмънд, или кълна се в Господ, аз ще го направя. Дилард гледаше към Мадалин с отворена уста. Никога не я бе виждал разгневена. Дали наистина вярваше, че Дънкън ще я върне на Лоудън? Осъзнаването на това го накара да се усмихне. Горката Мадалин. Явно въобще не познаваше Дънкън. Освен това не бе наясно с собствената си значимост. Тя беше толкова нежно и малко девойче, а пък се изправяше така храбро срещу Дънкън, предизвиквайки го. Ако не го бе видял с очите си, никога нямаше да повярва, че се е случило. Дилард избухна в смях. Мадалин го чу, завъртя се светкавично и го изгледа кръвнишки. Дилард, нима всичко това ти се струва забавно? Той направи грешката да кимне. Погледна към нея точно в мига, в който тя го замери с една от каните сейл. Дилард успя да се отмести на време, и когато Мадалин грабна следващата, Едмънд посегна към нея и я взе от ръцете й. Двамата стояха един до друг на платформата. Мадалин блъсна силно Едмънд с бедрото си. Той загуби равновесие, падна назад и се приземи на задника си. Той със сигурност щеше да успее да предотврати падането, ако не се бе спънал в стола. Мадалин проследи жалките му усилия, преди да се обърне към Дилард. Да не си посмял отново да ми се присмиваш, нареди тя. Мадалин, ела тук, заповяда Дънкън. Той се бе облегнал на полицата на камината и изглеждаше толкова отекчен, сякаш всеки миг щеше да заспи. Тя се подчини, без да задава никакви въпроси, и тръгна към него, преди да осъзнае какво прави. Но ненадейно спря и поклати глава. Повече не смятам да приемам заповеди от теб, Дънкън. Вече нямаш никаква власт над мен. За теб аз съм само пионка. Убий ме, ако искаш. Предпочитам смъртта пред това да се върна при Лоудън. Ноктите на пръстите й се забиваха силно в дланите й. Макар и да опитваше, не можеше да накара ръцете си да спрат да треперят. Той не отмести погледа си от нея. Едмънд, Дилард, оставете ни насаме, макар гласът му да бе тих и спокоен, тонът му не търпеше възражения. Вземете и сестра ни със себе си. Адела се криеше зад стената близо до входа. Когато Дънкън даде заповедта си, тя връхлетя в стаята. Бих искала да остана тук, Дънкън, ако Мадалин има нужда от мен. Ще отидеш с братята си, заяви Дънкън. Сега гласът му бе студен и прекрати всички зараждащи се възражения. Дилард хвана ръката на Адела. Мадалин, ако искаш да остана, аз... Не оспорвай заповедите на брат си, прекъсна я Мадалин. Нямаше намерение да крещи, но просто така се случи. Адела заплака и това охлади гнева на Мадалин. Тя се пресегна и потупа рамото на приятелката си. Дори успя да се усмихне. Няма да се омъжа за Мърсър, каза тя. В интерес на истината, няма да се омъжвам за никого. Напротив, ще го направиш, каза Дънкън. Той дори се усмихна, а думите му прозвучаха като обещание. Мадалин се почувства така, сякаш току-що я бе зашлевил. Отстъпи крачка назад, поклащайки глава. Няма да се омъжа за Мърсър. Не, няма. Отговорът му е обърка. Дънкън не гледаше към нея. Вниманието му бе съсредоточено към братята му, които буквално влачеха Адела към изхода. Тримата не бързаха особено да излязат от залата и вървяха едва-едва, сякаш имаха завързани тежести за краката. Очевидно бе, че се стараят да се забавят възможно най-много, за да чуят разговора му с Мадалин. Дънкън естествено я обвини за държанието на роднините си. Да, вината бе изцяло нейна.
преди тя да влезе в живота им, братята и сестра му се подчиняваха безпрекословно. Откакто Леди Мадалин стъпила в дома му, всички и всичко се бе обърнало с главата надолу. Дънкън си каза, че не обича промените, макар да трябваше да си признае, че предстояха още много такива. И знаеше, че те ще бъдат посрещнати с съпротива, особено от страна на Дилард. Малкият му брат бе най-големия съюзник на Мадалин. Дънкън въздъхна. Предпочиташе да води битка, вместо да се занимава с семейните дела. Едмънд, откри свещеника и ми го доведи, ненадейно извика Дънкън. Брат му се обърна изненаден. Веднага, озъби се Дънкън. Заповедта му накара кожата на Мадалин да настръхне. Тя понечи да се обърне към Едмънд, но коментарът на Дънкън е спря насред движението. Да не си посмяла да кажеш на брат ми да не уважи заповедите ми, Мадалин, или кълна се в Господ, ще хвана червената ти коса и ще запуша устата ти с нея. Мадалин възкликна ужасена, а Дънкън беше доволен, смятайки, че суровата заповед е подействала и младата жена е осъзнала в каква уязвима позиция се намира. Целта му бе да я накара да му се подчини. Искаше да е кротка за това, което предстоеше. Когато Мадалин закрачи с убийствен поглед в очите към него, Дънкън реши, че заплахата му явно не е подействала. Тя въобще не се държеше покорно. «Как смееш да ме обиждаш така? Косата ми не е червена и ти дяволски добре го знаеш. Кестенява е», изкрещя. «Да имаш червена коса носи нещастие, а моята не е с такъв цвят». Той не можеше да повярва на ушите си. Явно и бе станало навик да му противоречи за всичко. Мадалин спря само на крачка от него. Толкова близо, че само с едно движение би могъл да я сграбчи, помисли си той. Жената бе доста смела, но наивна и нямаше ни най-малка представа какво представлява светът, в който живееха. Според Дънкън това бе единствената причина, която извиняваше думите й. Отвъд защитните стени на крепостта му имаше десетки от войните на Лоудън, готови да атакуват, ако до сутринта Мадалин не им бъде предадена. Тя трябваше да бъде разярена заради това, каза си той. Но вместо да се тревожи за ситуацията, в която се намираше, спореше за цвета на косата си. Беше много повече червена, отколкото кестенява и в името на Господ, нямаше идея защо тя не го осъзнава. «Обидите ти нямат край», каза му тя. В следващия миг се разплака. Вече не можеше да го гледа и точно това бе причината, поради която му позволи да я притисне в обятията си. «Няма да се върнеш при Лоудън, Мадалин», каза с дрезгав глас Дънкън. «Ще остана тук до пролетта», подсмъркна тя. В следващия миг в залата влезе Едмънд, следван от новия свещеник. «Отец Лоуренс е тук», обяви той, привличайки вниманието на Дънкън. Мадалин веднага се откъсна от прегръдката му. Обърна се и погледна към свещеника. Той бе много млад. Това я изненада. И на всичкото отгоре изглеждаше много познат, макар да не можеше да се сети откъде. Много малко млади свещеници бяха посещавали Войчо и Бертон. Тя поклати глава и реши, че не беше възможно да го е срещала преди. Ненадейно Дънкън я издърпа до себе си. Стояха твърде близо до камината. Мадалин забрави за свещеника и започна да се притеснява дали роклята й няма да се подпали. Когато се опита да се отдръпне настрани, Дънкън я хвана по-здраво. Ръката му бе обвита около раменете и я притискаше към него. Странно, но само след няколко секунди, близостта му я успокои. Успя да скръсти ръце в скута си и да възвърне спокойното си изражение. Свещеникът изглеждаше притеснен. Не беше особено красив мъж, защото лицето му бе цялото в белези от шарка. Освен това бе доста рошав. Дилард връхлетя забързано в стаята. По изражението на лицето му, човек можеше да предположи, че се готви за битка. И ненадейно с Едмънд си размениха ролите. Едмънд се усмихваше, а Дилард се мръщеше. «Дънкън, аз ще се оженя за Леди Мадалин. Повече от готов съм да направя тази саможертва», обяви Дилард. Лицето му бе почервеняло и той нарочно използва думата саможертва, за да попречи на Дънкън да разбере какви са истинските му чувства към Мадалин. «Тя ми спаси живота», добави той, когато брат му не отрони и дума. Дънкън много добре съзнаваше какво се върти в ума му. Дилард бе прозрачен като водата. Мислеше си, че е влюбен в Мадалин. «Не спори с мен, Дилард. Решението ми е взето и ще ти се наложи да го уважиш. Разбрали ме, братко?» Гласът му бе мек, но заплашителен, и Дилард, издавайки силен, гневен вик, поклати глава. «Ще те предизвикам. Брак.
Мадалин прошепна думата толкова тихо, сякаш бе богохулство. А в следващия миг изкрещя. Саможертва. 14 глава. Живейте благоразумно с жените си и отдавайте чест на женския пол като на по-слаб съсед. Новия завет, Петра, 3:7. Няма да се омъжвам за никого, Мадалин имаше намерение да изкрещи решението си, но думите прозвучаха задавено. Най-после разбра, какво смята да направи Дънкън. Дилард може би нямаше намерение да оспорва решението му, но тя определено щеше да го стори. Дънкън изглеждаше решен на всяка цена да наложи волята си. Той не обърна внимание на опитите и да се отскубне от него и заповяда на свещеника да започне церемонията. Отец Лоуренс изглеждаше толкова объркан, че дори не можеше да си спомни стандартната процедура за бракосъчетаване, а Мадалин бе толкова разярена, че дори не му обръщаше внимание. Беше прекалено заета да крещи на мъжа, който я стискаше толкова силно, че сигурно щеше да я убие. Когато чу обещанието на Дънкън, че я приема за своя съпруга, рязко заклати глава. Тогава свещеника я попита дали взема Дънкън за свой съпруг и тя веднага му отговори. Не, не го взимам. Дънкън не се интересуваше от отговора й. Стисна я толкова силно, че Мадалин си помисли, че ще потроши всички кости в тялото й. Той хвана косата й, дръпна я назад, за да я погледне в очите и нареди. Отговори му отново, Мадалин. Погледът му почти успя да я накара да размисли. Първо ме пусни, заинати се тя. Дънкън, който смяташе, че тя ще му се подчини, я пусна. Ръката му отново се обви около раменете й. Попитайте я отново, заповяда той на стреснатия свещеник. Отец Лоуренс изглеждаше така, сякаш всеки миг ще припадне. Но въпреки това повтори въпроса си. Този път Мадалин не изкрещя отказа си. Не каза нито дума. Ако продължаваха да настояват, щяха да останат тук до сутринта. Никой нямаше да я принуди да участва в този фарс. Не можеше да разчита Гилард да се намеси. Макар че според нея той изглеждаше така, сякаш има желание да убие Дънкън. Когато младият мъж сложи ръка на дръжката на меча си и направи крачка напред, тя ахна ужасена. Милостиви Боже, той се канеше да предизвика Дънкън. Да, ще те приема за съпруг, Дънкън, избъбри бързо. И без да откъсва поглед от Гилард добави, по собствена воля. Ръцете му се отпуснаха и тя си отдъхна облегчена. Адела пристъпи напред, застана между Едмънд и Гилард и се усмихна към Мадалин. Едмънд също се усмихваше. Искаше да им изкрещи и на двамата да престанат. Но не го направи, защото видя дивия поглед в очите на Гилард. Свещеникът побърза да довърши церемонията. След като им даде благословията си, макар да прозвуча странно и объркано, той се извини и забързано напусна залата. Цветът на лицето му бе станал зелен. Мъжът очевидно бе ужасен от Дънкън и чувството й бе много добре познато. Дънкън най-после я пусна и тя се завъртя светкавично към него. Този брак е един фарс, прошепна му достатъчно тихо, че да не я чуе Гилард. Свещеникът дори не ни благослови както трябва. Дънкън има дързостта да й се усмихне. Веднъж ми каза, че никога не правиш грешки, Дънкън. Но този път наистина направи една. Съсипа живота си. И защо? Омразата към брат ми и желанието ти за отмъщение са безкрайни, нали? Мадалин, бракът ми е истински. Качвай се в стаята ми и ме чакай там, съпруго. Ще дойда при теб след няколко минути. Нарочно наблегна на думата съпруга. Мадалин го погледна объркана, в очите му имаше толкова топлина и нежност. В неговата стая? Тя подскочи, когато Адела докосна рамото й, сякаш искаше да й каже, че всичко ще бъде наред. Със сигурност бе по-лесно да се каже, отколкото да се преживее, все пак не тя се бе обвързала с вълка. Приискай се да се отдалечи от всички Уекстън. Имаше прекалено много неща, за които трябваше да помисли. Мадалин повдигна крайчеца на полата си и бавно тръгна към вратата. Едмънд я спря, когато достигна до изхода, докосвайки нежно ръката й. Бих искал да те приветствам с добре дошла в семейството ни, каза той. И дори изглеждаше така, сякаш наистина го мисли. Това разгневи Мадалин почти толкова, колкото и ужасяващата му усмивка. Ненадейно си помисли, че предпочита да й се мръщи. Да не си посмял да ми се усмихваш, Едмънд, иначе ще те ударя. Само посмей и ще видиш. Той изглеждаше достатъчно изненаден, за да я накара да изпита удовлетворение. Доколкото си спомням, беше ме заплашила,
че ще ме удариш, ако направя точно обратното, Мадалин. Тя нямаше ни най-малка представа за какво и говори. А и въобще не се интересуваше, защото точно в момента на главата й бяха струпани достатъчно грижи. Издърпа ръката си от тази на Едмънд и като си мърмореше, че се надява той да се задави с вечерята си, излезе от стаята. Дилард се опита да я последва, но Едмънд го спря. Тя вече е съпруга на брат ти, Дилард. Уважавай този факт, изрече го тихо, за да не чуе Дънкън. Големият им брат им бе обърнал гръб и отново се бе загледал в огъня. Бих могъл да я направя щастлива, Едмънд. Мадалин е преживяла толкова болка през живота си. Тя заслужава някой да я оцени по достоинство. Сляп ли си, братко? Не си ли забелязал начина, по който Мадалин гледа към Дънкън и как брат ни не я изпуска от поглед? Те се интересуват един от друг. Грешиш, отвърна Дилард. Мадалин мрази Дънкън. Тя не мрази никой. Изобщо не е способна да изпитва това чувство, Едмънд се усмихна на брат си. Просто не желаеш да признаеш истината. Защо мислиш, че и бях ядосан толкова много преди? По дяволите, можех да видя искрите и привличането между тях от самото начало. Дънкън не се отдели и за миг от нея, докато беше болна. Само защото се чувстваше отговорен за нея, възрази Гилард. Най-малкият брат отчаяно се опитваше да обуздае гнева си, но аргументите на Едмънд бяха силни и звучаха разумно. Дънкън се ожени за Мадалин, защото така искаше. Знаеш ли, Дилард, наистина е забележително, че брат ни се ожени по любов. В тези времена това е много рядко срещано. Няма да спечели никаква земя от този брак, а само ще ядоса краля. Той не я обича, промърмори Гилард. Напротив, обича я, възрази брат му. Просто още не го е осъзнал. Дънкън не мислеше за братята си. Напълно бе игнорирал присъствието им, докато правеше плановете си за утрешния ден. Пратеникът му бе съобщил, че ако не им предадат Мадалин, ще ги нападнат при изгрев слънце. Дънкън знаеше, че блефират. И дори бе леко разочарован. Купнееше да се впусне в битка с всеки, който подкрепи Лоудън. Но въпреки това жалката пасмина, която мръзнеше отвъд защитните му стени, едва ли бе толкова глупава, че да посмее да го предизвика. Много добре знаеха, че хората му, освен че ги превъзхождаха числено, са и много добре обучени. Лоудън вероятно ги бе изпратил, за да може да ги използва като доказателство пред краля, че е направил опит да върне сестра си. Удовлетворен от изводите, които направи, Дънкън избута тези мисли в дъното на съзнанието си и се посвети на размишления за новия си живот. Колко ли време щеше да й отнеме да го приеме като свой съпруг? За него времето нямаше особено значение, но колкото по-скоро Мадалин се примиреше с новия си живот, толкова по-скоро щеше да се успокои и да заживеят в мир. Почувства се горд, че именно той ще бъде мъжа, който ще се грижи за нея и ще я защитава. Тя щеше да му се доверява и да го почита. Вече не можеше да й обърне гръб. Чувството на дълг, което бе силно развито в него, го бе накарало да постъпи така. Връщането й при Лоудън бе равносилно на това да затвори дете в една клетка с лъв. По дяволите, промърмори той на себе си. Още от първия път, когато я докосна разбра, че никога няма да й позволи да си тръгне от него. Кара ме да се държа като глупак, изрече, без да се страхува, че някой може да го чуе. Но освен това му носеше такава радост. До сега не бе осъзнавал колко празен е бил живота му, докато не се появи Мадалин. Тя можеше да го накара да направи дори невъзможното само като го погледнеше с големите си невинни очи. Когато не мислеше как да я удуши, бе обсебен от нуждата да я целуне. И факта, че Лоудън бе нейн брат, изобщо не му пречеше. Тя не притежаваше черната душа на брат си, бе надарена с чисто сърце и бе способна на такава любов, че бе разбила целият цинизъм на Дънкън. Той се усмихна. Чудеше се в какво ли състояние щеше да открие Мадалин, когато се качеше горе. Дали щеше да бъде ужасена, или щеше да го погледне ведро и без страх. Дали младоженката му щеше да се държи като коте, или като тигрица. Той напусна залата и тръгна да търси Антони. След като изслуша поздравленията на воина си за сватбата, той му даде допълнителни инструкции за нощната стража. Следващото, което направи бе да отиде до езерото за вечерния си ритуал и да поплува. Дънкън умишлено се забави, за да даде повече време на Мадалин да се подготви за него. Беше изминал цял час, откакто тя бе напуснала залата. Реши, че е дал достатъчно време. Тръгна нагоре, вземайки по 200 стъпала наведнъж.
Нямаше да му бъде лесно да я убеди, че иска да я люби. Но не би използвал сила, без значение колко щеше да се дърпа малката му съпруга. Щеше да отнеме време, но искаше да дойде доброволно в леглото му. Закле се, че ще държи темперамента си под контрол, но за малко да наруши клетвата си, щом стигна до стаята си и откри, че е празна. Дънкан въздъхна раздразнено и тръгна към кулата. Тя наистина ли си мислеше, че би могла да се скрие от него? Самата мисъл му се стори доста забавна и го накара да се усмихне. Но усмивката му се изпари, когато се опита да отвори вратата и разбра, че е залостена. Мадалин все още бе леко разтревожена. Тя се върна в стаята си почти изпаднала в истерия, а после и се наложи да чака доста време, докато напълня дваната изгореща вода. Мот се бе заела с тази задача. Мадалин се опита да оцени усилията им, но слугинята и двамата мъже, които носеха ведрата с водата, се забавиха толкова много, че едва не се поболя от притеснение, че Дънкан ще дойде, преди да е успяла да го заключи отвън. Дървената летва бе точно там, където я бе скрила, под леглото. Щом промуши тежкото дърво през железните халки от двете страни на вратата, тя въздъхна облегчено. Мускулите на раменете я боляха ужасно. Беше напрегната, както никога през живота си и колкото и да опитваше, не можеше да проумее нищо. Дали Дънкан се бе оженил за нея само за да я доса Лоудън? Ами леди Еленор? Остана доста време във ваната. Предишната вечер си бе мила косата, затова реши сега да пропусне. Опита да я повдигне на върха на главата си, използвайки панделка, за да обоздае буйните кадрици, но въпреки това, преди да свърши, повечето се бяха изсипали по раменете й. Господ и бе свидетел, че след банята въобще не се чувстваше по-спокойна. Дори напротив, бе ужасно притеснена. Искаше да крещи от гняв и същевременно да плаче от унижение. Единствената причина да не направи нито едно от двете бе, че не можеше да събере ума си. Чуден кън да се качва по стълбите точно когато излизаше от ваната. Ръцете й трепереха, докато посягаше към робата си, но си каза, че е заради студа в стаята, а не от страх. Стъпките спряха. Дънкан бе точно от другата страна на вратата. Мадалин усети нова вълна от страх и ужасно се засрами от себе си, защото постъпваше като някоя страхливка. Изтича в най-отдалечения край на стаята и се сви въгъла като изплашено дете. После побърза да завърже колана на робата, макар да осъзнаваше, че Дънкан няма как да я види през дървената врата, която ги делеше. За Бога, трябваше ли да се държи така, сякаш всеки миг щеше да припадне. Мадалин, отдръпни се от вратата. Изненада се колко кротко прозвуча гласа му. Но после се намръщи и го зачака да закрещи и да започне да заплашва. А и защо не биваше да стои до вратата? Получи отговор на този въпрос още в следващата секунда. Звукът, който последва, бе като от експлозия и тя подскочи назад, удряйки главата си в каменната стена. Мадалин изпищя, когато дървената летва се струши като клечка и ако можеше да раздвижи ръцете си, би се прекръстила пред тази гледка. Вратата се разцепи на две и Дънкан без проблеми сбута жалките и останки. Намерението му бе да я хване и да я завлече долу в спалнята си, но когато я видя свита в ъгъла, нещо в сърцето му се смекчи. Освен това бе доста притеснен от мисълта, че тя може да скочи през прозореца, преди да стигне до нея. Изглеждаше достатъчно изплашена, че да се опита да го направи. Не искаше да я плаши допълнително. Дънкан въздъхна дълго и шумно и после небрежно се облегна на касата на вратата. Усмихна и се в очакване да се успокои. Реши да използва разумни и нежни думи, за да я накара да дойде при него. Можеше просто да почукаш, Дънкан. Промяната в нея се случи невероятно бързо. Вече не се криеше в ъгъла, а стоеше изправена и му се мръщеше, което красноречиво показваше, че няма никакво намерение да скача през прозореца. Но може би намерението и бе да бутне самия него оттам. Той направи опит да не се разсмее, осъзнавайки, че гордостта е важна и за двама им. По дяволите, не искаше тя да се страхува от него. И какво, ако бях почукал, щеше ли да ми отвориш, съпруго? Попита той, а гласът му бе нежен и успокояващ. Не ме наричай съпруго, Дънкан. Бях принудена да се омъжа за теб. Виж какво направи с вратата ми. Сега заради необмислената ти постъпка, ще трябва да спя на течение. О, значи щеше да ми отвориш вратата, така ли? Попита Дънкан и се ухили. Истински се наслаждаваше на ситуацията. Едмънд бе прав, Мадалин бе красива малка диктаторка. Това било нейната врата.
но едно не можеше да се отрече, бе прелестна гледка. Косата й падаше по раменете, а пламъците в камината отцветяваха кадриците й в наситено червен цвят. Бе подпряла ръце на кръста си, с изправен като струна гръб, а разтвореният до талията халат му предоставяше чудесна гледка към голата кожа между гърдите й. Зачуди се колко ли време ще й отнеме да осъзнае, че се намира в доста уязвима позиция. Робата, която й бе прекалено голяма, всеки миг щеше да се свлече в краката й, а за Дънкан бе очевидно, че под дрехата е напълно гола. Коленете й надничаха между гънките плат. Усмивката бавно изчезна от лицето му. Очите му потъмняха. Цялата му концентрация се бе изпарила и той можеше да мисли единствено за това как я докосва. Какво му става? Зачуди се Мадалин. Изражението му бе станало тъмно като туниката, с която бе облечен. Небеса, а на нея и се искаше да не изглежда толкова красив. Разбира се, че нямаше да отворя вратата, Дънкан, но въпреки това трябваше да почукаш, щом осъзна какво е казала, се почувства като идиот. Той не спираше да я гледа така, сякаш искаше да я. Никога ли не си лъгала? Попита, когато видя, че в погледа й побягна страх. Въпросът му е обърка, както се бе надявал и Дънкан бавно влезе в стаята. Винаги казвам истината, без значение колко е болезнена, отвърна тя. И ти го знаеш много добре, погледна го недоволно и тръгна към него, за да може да чуе добре следващите й думи. Бе решена да му даде да се разбере и щеше да го стори, ако не бе забравила, че робата й е прекалено дълга, а дървената вана е точно пред нея. Тя се спъна в подгъва на дрехата и удари пръстите си в долната част на ваната и щеше да падне с главата надолу вътре, ако Дънкан не я бе уловил в последния момент. Той обгърна талията й, когато Мадалин се наведе, за да разтърка наранените си пръсти. Всеки път, щом съм близо до теб, се наранявам. Мърмореше сама на себе си, но Дънкан чу всяка дума. И побърза да се защити. Никога не съм те наранявал, възрази той. Да, но постоянно заплашваш, че ще го направиш, каза Мадалин. Изправи се и осъзна, че ръцете му са на кръста й, затова нареди, пусни ме. Да те отнеса ли като чувал с жито до стаята ми, или смяташ да вървиш до мен, както би направила една добра съпруга? Попита той. Дънкан бавно я завъртя, карайки я да го погледне в очите. Тя обаче се втренчи в гърдите му и той нежно повдигна брадичката й нагоре. Защо не ме оставиш на мира? Опитах, Мадалин. Думите му прозвучаха като милувката на нежен летен бриз. Палецът му нежно се плъзна по брадичката й. Как можеше едно толкова невинно докосване да има такъв опустошителен ефект върху нея? Опитваш се да ме омагьосаш, прошепна Мадалин, но въпреки това не се отдръпна, когато палецът му погали долната й устна. Ти си тази, която ме е омагьосала, призна Дънкан. Гласът му бе дрезгав от желание. Сърцето й затуптя лудешки. Едва успяваше да си поеме дъх. Езикът й докосна възглавничката на палеца му. Само това си бе позволила, леко докосване, но дори и то бе достатъчно да разтрепери краката й. Тя го била омагьосвала. Самата мисъл бе толкова приятна, колкото и целувките му. А колко много искаше да я целуне. Само една целувка, каза си, само една и ще го отпратя. Дънкан изглеждаше решен да остане там цяла нощ. Мадалин бързо изгуби търпение, отблъсна ръката му и се изправи на пръсти, за да положи една непорочна целувчица на тръпчинката на брадичката му. Той не реагира по никакъв начин. Тя придоби смелост и положи ръце на раменете му. Тъй като гледаше надолу към нея, това улесни задачата й, макар че леко се поколеба, когато го усети да се напряга. «Ще те целуна за лека нощ», обясни тя и едва успя да разпознае собствения си глас. «Наистина обичам да те целувам, Дънкан, но това ще е всичко, което смятам да ти позволя». Той не помръдна. Мадалин дори не можеше да разбере дали все още диша. Не знаеше дали думите й са го ядосали, или са му били приятни, преди да докосне устните му. Щом го направи, разбра, че и той обича да я целува почти толкова, колкото и тя него. Мадалин въздъхна доволно. Дънкан изръмжа нетърпеливо. Но не си позволи да използва езика си, преди тя да изиска да се включи в целувката, докосвайки го със своя. Едва тогава той пое пълния контрол. Тя не искаше целувката да свършва и когато осъзна това, го отблъсна. Ръцете му се плъзнаха към бедрата й. Позволи и да се отдръпне леко и зачака с любопитство да види какъв ще е следващия й ход. Тя бе непредсказуема. Мадалин не можеше да го погледне.
Бузите й бяха силно зачервени. Беше очевидно, че е доста засрамена от действията си. Неочаквано Дънкан я вдигна на ръце и се усмихна пакостливо, когато тя придърпа краищата на робата, за да покрие коленете си. Младият мъж едва се стърпя да не й напомни, че докато боледуваше той се бе грижил за нея и бе видял много повече от коленете й. Но вече беше в прегръдките му, където й бе мястото, и реши да не повдига темата. Когато тръгнаха надолу по стълбите, Маделин осъзна, че изобщо не е подготвена да прекара нощта с Дънкан. Нощницата ми остана горе в стаята, заекна тя. Преди спях с една дневна рокля, но е прекалено голяма и... Няма да ти трябва, прекъсна я Дънкан. Ще ми трябва, промърмори Маделин. Той не й отговори и когато затръшна вратата след тях, разбра, че е загубила спора. Бяха се озовали в неговата спалня. Дънкан я положи на леглото и се върна към вратата, за да постави резето. После се обърна, бавно скръсти ръце на гърдите си и се усмихна. На бузата му се появи привлекателна тръпчинка. Или поне Маделин я наричаше така, макар да звучеше твърде невинно за мъж с неговите размери и мощ. Все пак войните нямаха тръпчинки. Мислите й блуждаеха. И, разбира се, вината бе негова. Той просто си стоеше и я наблюдаваше. Караше я да се чувства като малко мишле, притиснато в ъгъла от гладен вълк. Да не би да се опитваш да ме изплашиш. Попита Маделин като звучеше наистина изплашено. Дънкан поклати глава. Усети страха и осъзна, че усмивката му изобщо не я предразполага да се успокои. Не искам да се страхуваш, той тръгна към нея. Предпочитам да не се боиш от мен, макар да смятам, че е нормално една девица да се страхува да изживее първата си любовна нощ. Опитът му да я успокои се провали. Дънкан го осъзна, когато я видя да скача от леглото като ожилена. Любовна нощ. Дънкан, няма да ме любиш, извика тя. Напротив, отвърна баронът. Знаех, че ще съм принудена да спя до теб, но това е всичко, което съм съгласна да позволя тази нощ. Маделин, вече сме женени. Напълно естествено е, че ще прекараме първата си брачна нощ заедно. Естествено ли е една дама да бъде принудена да се омъжи против волята си? Попита тя. Той се намръщи раздразнено. Тя звучеше така, сякаш всеки миг ще се разплаче. Дънкан реши отново да я накара да се ядоса. Предпочиташе крясъците пред сълзите. Когато се налага. Когато се налага. По-скоро имаш предвид, когато на някой му е изгодно, нали? Кажи ми нещо, Дънкан. Наложително ли е да ми се натрапиш тази нощ? Не му даде време да й отговори. Дори не си направи труда да ми обясниш причините за този брак. Непростима постъпка от твоя страна. Наистина ли очакваш да ти давам обяснения? Изрева той. Почти в същия миг съжали за избухването си, защото Маделин подскочи в края на леглото и закърши ръце. Дънкан опита да потуши гнева си. Прекоси стаята и застана пред камината. С умишлено бавни движения започна да развързва връзките на туниката си. Не откъсваше поглед от Маделин и я чакаше да го погледне, за да види какво прави. Тя се опитваше да не го гледа и да игнорира присъствието му, но просто не можеше. Кожата му бе станала бронзова от слънцето, а сега горящият огън я позлатяваше. Мускулите по тялото му заиграха, когато се наведе да свали ботушите си. Господ да й е на помощ, искаше да го докосне. Самата мисъл бе толкова шокираща, че тя поклати глава. Но да, наистина копнееше да го докосне. Но освен това искаше той да напусне стаята. Не, въздъхна тя, това последното бе лъжа. Мислиш, че съм курва, ненадейно каза тя. Да, живеех с един пъргав свещеник. Това бяха твоите думи, Дънкан, напомни му тя. Не искаш в леглото си курва, нали? Молеше се да е права. Дънкан се усмихна на начина, по който се опитваше да го разубеди. Курвите имат няколко преимущества пред невинните девственици, Маделин. Ти обаче можеш да тълкуваш думите ми както пожелаеш. Не, тя не разбра думите му кристално ясно, но не можеше да му го каже, нали? Не бе успяла да го заблуди. Те нямат никакви преимущества, промърмори тя. Не трябваше ли да кажеш ние? Тя се предаде. Не беше курва и знаеше, че и той е наясно с това. Когато не му отговори, Дънкан стигна до заключението, че не го прави, защото в противен случай трябваше да го излъже. Курвата знае всички начини, по които може да задоволи един мъж, Маделин. Аз не съм курва и ти го знаеш. Дънкан се усмихна.
О, колко го радваше нейната честност. Бе мъж, свикнал с предателствата, но въпреки това би заложил живота си, че Мадалин никога не би го излъгала. Когато остана напълно гол, се запъти към другата страна на леглото. Мадалин бе с гръб към него. Видя, че раменете й се стегнаха и потръпнаха, когато отметна завивката и легна. После се обърна, загаси свещта и шумно се прозя. Ако в този миг Мадалин се бе обърнала да го види, щеше да разбере, че прозявката му е напълно измамна. Намеренията му бяха ясни дори за някоя наивна и плашлива жена като съпругата му. Очертаваше се една много дълга нощ. Мадалин. Мразеше начина, по който изговаряше името й, когато бе раздразнен. Винаги изричаше натъртено последните букви така, сякаш името й бе Лин. Не се казвам Лин, промърмори тя. Ела в леглото. Не съм изморена, думите й бяха глупави, но бе прекалено оплашена, за да измисли нещо по-остроумно. Трябваше да се вслушва повече в историите на Марта. Но вече бе твърде късно да промени това. О, господи, имаше чувството, че всеки момент ще повърне. А какво по-унизително от това, да се отърве от вечерята си пред очите му? Самата мисъл накара стомаха и да се преобърне от тревога. Не знам какво да правя. Измъченият шепот сякаш разкъса сърцето на Дънкан. Мадалин, спомняш ли си първата нощ, която прекарахме заедно в палатката ми? Попита той. Гласът му беше нежен и дрезгав и Мадалин си помисли, че сигурно се опитва да я успокои. Онази нощ ти обещах, че никога не бих те насилил. А някога да съм нарушавал обещание, което съм ти дал? Попита той. Откъде да знам? Отвърна Мадалин. Никога не си ми обещавал нищо, за да нарушиш обещанието си, обърна се, за да види дали няма да се опита да я сграбчи. Това беше грешка, защото Дънкан не си бе направил труда да се завие. Бе чисто гол. Грабна одеялото и го метна върху него. Покри се, Дънкан. Неблагоприлично е да ми показваш краката си. Тя отново се изчерви. Дънкан не знаеше колко още ще може да поддържа равнодушната си преструвка. Желая те, Мадалин, но искам и ти да ме желаеш. Искам да те чуя как ме молиш да продължа, дори и това да ми отнеме цялата нощ, за да го постигна. Никога няма да се моля. О, напротив, ще го направиш. Мадалин погледна в очите му и опита да разбере дали не се шегува с нея. Изражението му не показваше какво мисли. Тя разтревожено прехапа долната си устна. Обещаваш ли? Попита най-после. Наистина ли няма да ме принудиш? Дънкан я изчака да го погледне и кимна. Реши утре да й каже, че не бива да оспорва думите му. Тази нощ щеше да й позволи това малко прегрешение. Вярвам ти, прошепна тя. Странно е, но смятам, че винаги съм ти вярвала. Знам. Прозвуча толкова арогантно, че Мадалин не можа да потисне усмивката си, а после въздъхна облегчено. След като не ми позволи да си донеса нощницата, ще ми се наложи да ползвам една от твоите ризи, каза тя. И без да изчака позволението му, отиде до скрина, повдигна капака и започна да рови из дрехите, докато не откри подходяща риза. Не знаеше дали Дънкан я гледа, затова остана с гръб към него, докато сваляше робата си, а после бързо надяна ризата. Дрехата едва покриваше коленете и тя бързо се мушна под завивките. Но тъй като беше прекалено припряна се стовари не особено грациозно до Дънкан. След това и отне доста време да нагласи завивките така, че да остане доволна. Мадалин не смяташе, че е редно да го докосва, но въпреки това, искаше да е възможно най-близко до него, за да почувства топлината му. След известно време най-после се настани удобно и въздъхна. Надяваше се Дънкан да не се е раздразнил от движенията й. Искаше и се той да я прегърне и да я притисне към себе си. Господ и бе свидетел, вече бе свикнала той да я сграбчва и да я завлича на някъде и бе достатъчно откровена, за да си признае, че това много й харесва. Защото в крайна сметка винаги се озоваваше сгушена до него, където се чувстваше уютно и в безопасност. Почти обичана. Това беше само едно измамно чувство, но тя просто не можеше да го прогони от съзнанието си. Не беше грях да мечтаеш, нали така? Дънкан нямаше ни най-малка представа какво се върти в ума й. Отне му много повече време, отколкото очакваше, да я накара да легне в леглото му. Вечерният му ритуал с плуването в замръзналото езеро бе нищо в сравнение с изпитанието, на което бе подложен в момента. Обаче бе сигурен, че наградата щеше да си заслужава мъчението. С тази мисъл той се завъртя и легна на една страна.
Повдигна се на лакът, подпря глава на дланта си и погледна към съпругата си. Предполагаше, че ще е скрита под завивките и затова се изненада, че лежи и го гледа с очакване. Лека нощ, Дънкън, прошепна тя и му се усмихна сладко. Той обаче искаше нещо много повече. Целуни ме за лека нощ, съпруго. Гласът му звучеше доста арогантно, но това не я притесни, само му се намръщи. Вече те целунах за лека нощ, сладко му напомни тя. Целувката ми толкова незначителна ли беше, че вече си я забравил? Нима тя се шегуваше. Дънкън реши, че е така, защото явно до него се чувстваше в безопасност. На всичкото отгоре сякаш смяташе, че го е победила. О, тя му се доверяваше и той бе невероятно доволен от този факт, макар че нарастващата болка в слабините му го разконцентрираше. Не можеше да откъсне поглед от устните и бе безсилен да спре порива, който го накара да се наведе и бавно да притисне устата си към нейната. Ръката му се обви около кръста й, за да й попречи да се дръпне, ако решеше да го направи. Обеща си, че няма да я насилва да го целуне, а просто ще я държи близо до себе си, докато сама изяви желание да му отвърне. Устните му се сляха с нейните в целувка, която имаше за цел да сломи съпротивата й. Жадният му език се плъзна в устата й диво и свирепо. Искаше да й достави удоволствие и знаеше, че е успял, когато езикът из готовност се преплете в неговия, а ръката й докосна бузата му нежно и колебливо. Дънкън чува въздишката й, когато задълбочи целувката. Ръката му се плъзна по врата й, а палецът му започна да разтрива с лениви кръгообразни движения мястото, където туптеше пулса й. Мадалин искаше да се приближи още малко до него, за да усети по-силно топлината на тялото му. Да го целува и се струваше най-правилното нещо на света. Ръцете й се обвиха около врата му и когато той простена ниско от удоволствие, тя се усмихна срещу устните му. Той повдигна глава, за да я погледне. Мадалин изглеждаше напълно доволна. Устните й бяха влажни и подпухнали, а очите й блестяха така, че караха сърцето му да се облива в топлина. Усмихна й се в отговор, без да има и най-малка представа защо го прави. Когато усети как пръстите й колебливо докосват тила му, не можа да устои и отново я целуна. Зъбите му леко захапаха долната й устна, отдръпна се малко и Мадалин го последва. Тя се разсмя доволно, като го накара да простене измъчено. Целувката стана безмилостна и гореща. Ръцете му обгърнаха лицето й, и когато тя започна да му отвръща, той й позволи да почувства глада му. Мадалин простена и се притисна плътно към него, така че пръстите на краката й се отъркаха в косъмчетата на пръстците му. Дънкън прекрати неспокойните й движения като стисна краката й между мощните си бедра. Устата му не се откъсна дори за миг от нейната. Той пируваше с нея и с помощта на езика си пиеше от сладкия нектар, който тя така щедро му предлагаше. Не можеше да й се насити. Целувката му стана дива, лакома. Ръцете му бяха също толкова непокорни, колкото и устата, ласкаво и възбуждащо се разхождаха по сгорещената й кожа от раменете до началото на гръбнака й. Тръпки на екстаз караха тялото й да трепери все повече и повече. Тя не можеше да улови мислите си, нито да ги задържи за повече от секунда. Мадалин усети, че губи контрол над тялото си. Не можеше да се спаси. Умът ѝ сякаш бе подвластен на онова ново еротично чувство, което контролираше тялото ѝ. Мадалин се гърчеше в ръцете му. Бе напълно потопена в усещанията си, докато не усети твърдото доказателство за възбудата му между бедрата си. Тя простена задъхано и опита да се отдръпне, но страстните целувки на Дънкън успяха да прогонят страха ѝ. Беше и невероятно горещо. Умът ѝ се бунтуваше срещу тази интимност, но тялото ѝ не се подчиняваше, следвайки свой собствен ритъм. Тя инстинктивно го хвана и го задържа там, използвайки бедрата си, за да го обгърне. Позволи на топлината да я обгърне, но когато Дънкън се раздвижи и възбудената му плът се потърка в нея, тя опита да го спре. Ръцете изграбчиха бедрата му в желанието си да го избута. Мислеше си, че успява, но колкото повече усещаше движенията му, толкова повече съпротивата й отслабваше. Докосването му възпламени тлеещата страст, стаена дълбоко в нея, и не след дълго тя се притискаше по собствено желание към него, а ноктите й се забиваха в гърба му, за да го задържат възможно най-близо. Дънкън знаеше, че е изплашена от купнежа, който я бе обхванал, но бе решен да я накара да отвърне на страстта му. Ръцете му почти грубо се впиха в задните й части. Той я повдигна и я притисна към себе си, позволявайки й да го почувства.
От дълбините на гърдите му се изтръгна нисък, примитивен звук, който напомни на Мадалин за магическия зов на сирените и я хипнотизира. Тя не можа да устои и го целуна диво, пренебрегвайки всичките си задръжки. Нездържаният й отклик едва не изпрати Дънкан до границите на лудостта. Той откъсна устни от нейните и започна да обсипва с целувки шията й. Опита се да запази контрол, но му беше много трудно. Вече изпитваше физическа болка само задето я държеше в ръцете си. Не искаше нищо друго, освен да потъне дълбоко в нея, да превземе напълно тялото и душата й. Разбира се, не можеше да го направи, за нея бе още много рано. Дънкан си каза, че трябва да действа бавно, да й даде повече време, но устните и ръцете му отказваха да се вслушат в гласа на разума. Господ да му е на помощ, не можеше да спре да я докосва. Ароматът й го омайваше, досега никога не бе изпитвал толкова съкрушителна страст. След миг осъзна, че това е само началото, и тази мисъл едва не го накара да експлодира. Мадалин знаеше, че трябва да сложи край на волностите му. Лежеше притисната до тялото му с здраво обвити около кръста му ръце. Пое си дълбоко дъх в опит да се успокои, но това се оказа непосилно. Дънкан дразнеше шията и с устни език, шепнеше някакви безсрамни и възбуждащи думички, близо до ухото й, и тя изобщо не можеше да се съсредоточи върху определена мисъл. Нарече я красавица и зашепна какви еротични неща иска да й направи с най-малки подробности. Каза й, че го подлудява от желание, и тя бе сигурна, че той наистина има предвид всяка дума, която изрича, заради начина, по който трепереха ръцете му, докато отмяташе косата от лицето и целуна веждата й. Тя знаеше, че много лесно би могъл да сломи всяка нейна съпротива. Но въпреки това силата му не я плашеше. Всичко, което трябваше да направи бе, да му каже да спре. Той не би я насилил. Всеки път, щом я докоснеше Дънкан успяваше да сдържа силата си под контрол. Вместо това, използваше един много по-добър метод, за да я спечели. Ухажваше я с нежни ласки и неусетно я въвеждаше в света на забранените удоволствия. Само ако можеше да събере сили да постави достатъчно разстояние помежду им, може би щеше да си върне част от разума. Точно с това намерение, тя се претърколи в страни от него. Дънкан я последва. Чак тогава Мадалин осъзна, че завивките ги няма. Бе напълно покрита от тялото му. Голите им крака се преплетоха и само тънкият плат на ризата, с която бе облечена, пазеше девствеността й от него. Дънкан се справи и с тази преграда, издърпвайки дрехата бавно нагоре към гърдите й. Беше непоколебим и свали ризата й преди тя да успее дори да възкликне в несъгласие. В интерес на истината, не бе много сигурна, но май му бе помогнала да я съблече. Всичките мисли от ума й се изпариха, когато гърдите му се притиснаха към нейните. Малките къдрави косъмчета се потъркаха нежно в набъбналите й зърна и тя изстена от удоволствие. Дори дишането му я възбуждаше толкова силно, колкото и докосването му. То бе накъсано и неоспоримо доказваше, че и той изпитва нужна, равна по сила на нейната. Дънкан повдигна глава и я погледна. Очите й бяха потъмнели и сънени. Харесва ли ти да ме целуваш, Дънкан? Той не бе подготвен за въпроса и му отне известно време да открие гласа си, за да й отговори. Да, Мадалин, харесва ми да те целувам, тогава се усмихна. Също толкова, колкото и на теб. Наистина обичам да те целувам, прошепна. Трепереща, тя нервно прокара връхчето на езика по долната си устна. Дънкан я изпиваше с поглед. Изстена и затвори очи за миг преди отново да я погледне. Тя го подлудяваше. Ухажването не бе лека задача. Желаеше я. Веднага. Знаеше, че все още не е готова за него и трябва да продължи да я възбужда, дори ако процеса го убиеше. Помисли си, че ако скоро не я има, наистина ще умре. Пое си дълбоко дъх и целуна една от извитите й вежди. После я целуна по носа, точно върху привлекателните лунички, за които бе сигурен, че тя ще отрече, че съществуват. Мадалин затаи дъх, чакайки го да стигне до устата й. Когато Дънкан се отклони и зацелува шията й, опита да го накара да се върне там, където желаеше. Искам отново да те целуна, Дънкан, прошепна тя. Знаеше, че се държи безсрамно. Да, играеше си с забранения огън. Мадалин си каза, че се държи толкова глупаво, защото бе хваната неподготвена. Никой никога не й бе обяснявал взаимоотношенията между мъжа и жената. Никой не я бе предупредил за невероятно удоволствие. Нито й бе казвал, че то ще й пречи да разсъждава.
Мадалин изведнъж осъзна, че мнимата битка, която водеше със себе си, не беше нищо друго, освен една преструвка. Тя се опитваше да накара Дънкан да взема решенията вместо нея, за да прехвърли после отговорността за действията им върху него. Щеше да се преструва на невинна жертва, хваната в капана на удоволствието, което той и причиняваше. Истината сякаш я зашлеви през лицето. Дънкан не я насилваше за нищо. Аз съм страхливка, прошепна. Не се страхувай, утеши я той, а гласът му преливаше от нежност. Мадалин се опита да обясни, да му даде това, от което се нуждаеше, да му каже, колко много го желае. Само за тази нощ, тя искаше да му принадлежи. Знаеше, че той не би могъл да я обича, но за една възхитителна нощ, тя искаше да се престори, че я обеща любовта си наистина. Ако можеше да й даде дори една малка част от себе си, може би тя щеше да си повярва, че това бе достатъчно. Обви ръце около мен, Мадалин, нареди и Дънкан. Гласът му бе контролиран, а ръцете му, обгръщащи гърдите й, бяха невероятно нежни. Дланите му ги покриха целите. Мадалин инстинктивно се изви към него, удоволствието, с което я даряваше, бе мъчително сладко. Дънкан игнорира изненадената й въздишка и потърка с палец връхчетата на гърдите й. Когато те штръкнаха и се втвърдиха, той се наведе, за да поеме едното в устата си. Започна да я измъчва с кадифен език, засмуквайки зърното й. Действията му направо я владяваха. Тя се въртеше и стенеше с ръце, вкопчени в раменете му. Когато се отдръпна, гърдите й бяха болезнено чувствителни. Дънкан отново я покри с тялото си и плени устните й за една дълга, изгаряща целувка, която само я накара да закопнее за още. Вече не можеше да чака. Някъде в най-отдалеченото кътче на ума му се мярна мисълта, че тя все още не му е дала позволението си. Повдигна глава и видя изпълнените й със сълзи очи. Искаш ли да спра? Докато задаваше въпроса се запита как за Бога, щеше да успее да го направи. Мадалин, кажи ми защо плачеш? Изтри с палец сълзата, която се плъзна по бузата й. Тя не му отговори и той грубо зарови ръка в копринените кичури на косата й. Отдай ми се, съпруго, до край. Мога да видя страстта в очите ти. Само изречи думите, Мадалин. Настояваше толкова силно, колкото я и желаеше. Можеше да я почувства как изгаря. Как тялото й се движи неспокойно под неговото. Знам, че е грешно, но те желая, прошепна Мадалин. Желая те толкова силно, че ме боли. Вече си моя съпруга, Мадалин, отвърна и дрезгаво Дънкан. Това, което правим не е грешно. Той се отпусна върху нея и я целуна с гореща, пламенна целувка, която само даваше, без да иска нищо в замяна. Тя му отвърна с равна на неговата страст. Когато ногтите й се забиха в мускулите на раменете му, той се отдръпна рязко назад. Кажи ми, че ме искаш вътре в теб. Сега. Кажи го, Мадалин. Дънкан я гледаше в очите, докато бавно разтваряше краката й. Преди тя да осъзнае какво е намислил, ръката му се мушна в меките кадрици, покриващи най-чувствителната част от нея. Пръстите му я галеха и докосваха, докато тя не се разгорещи и овлажни от желание. През цялото време той я гледаше как му откликва страстно. Един от пръстите му бавно проникна в нея. Мадалин инстинктивно се изви срещу ръката му и действието й, лишено от всякакви задръжки, му достави такова неимоверно удоволствие, че той си помисли, че след миг ще умре. Беше толкова гореща. И тази горещина му принадлежеше. Спри това мъчение, Дънкан. Ела при мен. Той простена името и преди устата му да се впие в нейната. Толкова бавно, колкото бе възможно, се настани между копринените й бедра, повдигна ханша и започна да прониква в нея. Тя се извиваше в опит да му помогне. Дънкан спря, когато усети бариерата на девствеността й. Обви си краката около кръста ми, изстена той. Лицето му бе заровено във врата й. Когато я усети, че се движи, за да изпълни нареждането му, той се тласна напред. Мадалин изплака от болка и се опита да се отдръпне от него. Всичко е наред, любима. Болката всеки миг ще изчезне, обещавам ти. Стой спокойно, прошепна той. Дънкан искаше да изчака тялото и да привикне към проникването му, но напрежението, което изпитваше, беше непоносимо. Не можеше да спре. Започна да се движи, в началото бавно, а после нарастващата нужда го накара да усили темпото. Ръката му се мушна между сплетените им тела и той я погали, разпалвайки отново страстта й. Много скоро болката бе забравена.
Дънкан я изпълваше напълно. Мадалин започна да се движи заедно с него, извивайки бедра, за да го поеме по-дълбоко, и тогава усети промяната, която настъпи в съпруга й. Силата се отприщи, обгради я, проникна в нея. Тя тържествуваше в това усещане, позволявайки на своята мекота да се превърне в обвивка за неговата мощ. Сега те бяха две части на едно цяло. Всеки принадлежеше на другия с тяло, разум и душа. Контролът я напусна. Почувства се дива като тигрица пусната на свобода и опита да стигне до мистериозното удовлетворение, което бе някъде много близо. Отдаде се на усещането, отдаде се на съпруга си, на любовника си. И то само защото самият той и се бе отдал изцяло. Той шепнеше някакви безсрамни неща в ухото й, но скоро бе прекалено погълната от страстта, за да разбира думите му. Не можеше да мисли, а само чувстваше мощта, която я изпълваше, разтягаше и я превземаше. Кулминацията бе толкова поразителна, че тя изплака от удоволствие. Изплака неговото име. Почувства се ужасена, уязвима, защитена. Почувства се обичана. В отговор Дънкан извика силно, когато на свой ред достигна върха. Изрече името и я притисна силно към себе си, сякаш искаше да станат едно цяло. В следващия миг се срина върху нея и удовлетворен, отново прошепна името й. Телата им бяха влажни от пот. Мускусният аромат на страстта им ги обграждаше като мъгла. Мадалин близна леко рамото му, усещайки соления вкус на кожата му. Дънкан не мислеше, че ще има сили да се повдигне и да легне до нея. Реши да си остане точно там, където е завинаги. Никога не бе изживявал нещо подобно. Когато най-после успя да събере малко сили, се подпря на лактите си и я погледна. Очите й бяха затворени. Бузите й розовееха. Отново се бе превърнала в плахо коте, помисли си с усмивка. Господи, как можеше да се срамува, след като бе отвръщала на ласките му толкова пламенно. Сигурно цяла седмица щеше да носи дръскотините, които бе оставила по раменете му. Нараних ли те? Да, гласа й прозвуча срамежливо. Много ли? Той звучеше притеснен. Малко. А доставих ли ти удоволствие, Мадалин? Попита Дънкан. Тя има смелостта да го погледне и арогантната му усмивка я заплени. Да, призна. Малко ли? Тя поклати глава и най-после му се усмихна. Изведнъж осъзна, че той има нужда да чуе колко много й е харесало също толкова силно, колкото и тя имаше нужда от одобрението му. Много, Дънкан. Той кимна, напълно удовлетворен. Въпреки, че знаеше какъв ще е отговор и, се почувства невероятно доволен от честността й. Ти си страстна жена, Мадалин. И няма защо да се срамуваш от това, целуна я дълго и силно, и когато отново я погледна, с удоволствие забеляза, че срамежливостта я изчезнала. Очите й бяха добили дълбок тъмносин цвят. Господи, можеше отново да се загуби в нея. Дънкан изведнъж се почувства уязвим. Не можеше да разбере откъде се появи това чувство. То бе съвсем чуждо на природата му. Ако не започнеше да се пази от нея, Мадалин щеше да го превърне в Самсон. Със сигурност бе много по-привлекателна от Далила. Да, тя щеше да отнеме силата му, ако й позволеше. Легна на мръщен погръб до нея и скръсти ръце на тила си, затискайки няколко кичура от косата и под лакътя си. Дори не забеляза, загледан в тавана, докато тя се мъчеше да я освободи. Дънкан се опита да се съсредоточи над по-важните въпроси. Беше ги игнорирал прекалено дълго. Единственото време, когато бе прям със себе си, бе, когато докосваше Мадалин. Тогава не можеше да контролира действията си, без значение колко се стараеше. Тя бе започнала да означава много за него. Властта, която притежаваше над него, го разтревожи, а той не бе мъж, който често или лесно се тревожеше. Мадалин легна по гръб и издърпа завивката до брадичката си. Все още можеше да види свирепото, смръщеното лице на съпруга си. Това я изплаши. Дали не бе сгрешила някъде? Знаеше, че се бе държала малко плахо, дори несръчно. Съжаляваш ли, Дънкан? Попита го колебливо. Не можеше да го погледне, затова затвори очи и се остави във властта на страха и срама. Не съжалявам за нищо. Той буквално излая думите. Гласът му бе груб и това изобщо не я успокои. Почувства се наранена и унижена. Пламъкът след любенето им вече бе изчезнал, заменен от пустота и отчаяние заради преживения провал. Господ да е на помощ, всеки миг щеше да заплаче. Дънкан не й обръщаше особено внимание, защото току-що бе приел голата истина.
прозрението го зашемети. Нахалната и непредсказуема жена, която ревеше толкова силно, че можеше да събуди и мъртвите, бе намерила пътя до сърцето му. Изведнъж се почувства уязвим като онзи воин Ахил, за който Мадалин му беше разказала. Да, Ахил изобщо не е бил доволен, когато научил, че петата му е уязвима. Сигурно е бил толкова разгневен, колкото бе и Дънкън, щом осъзна истината. Нямаше ни най-малка представа как ще успее да се защити от нея. Реши, че има нужда от време, за да помисли над ситуацията. Да, време и разстояние, защото не беше възможно да мисли, докато Мадалин е близо до него. По дяволите, това го вбесяваше. Дънкън въздъхна силно и шумно. Знаеше от какво се нуждае Мадалин, какво иска от него. Изръмжа раздразнено, отметна завивката и я придърпа в прегръдките си. Нареди и да спре да плаче, но тя не му се подчини и продължи, докато вратът му не подгизна от сълзите й. Мадалин имаше намерение да му каже, че го презира и че повече никога няма да му проговори, както и че е най-безчувствения, арогантен мъж, когато някога е срещала. Но първо трябваше да спре да плаче, защото иначе щеше да звучи жалка, вместо ядосана. Съжаляваш ли вече, Мадалин? Попита я, когато вече не можеше да понася звука от плача й. Тя кимна, удряйки брадичката му. Да, очевидно е, че на теб не ти хареса. Знам го със сигурност, защото се мръщиш и ръмжиш, но се получи така само защото не знаех какво трябва да правя, Дънкън. Господи, тя беше непредвидима. Ревеше с глас само защото си бе помислила, че не му е доставила удоволствие. Щом осъзна това, той се усмихна. Мадалин неочаквано се откъсна от прегръдката му и отново го удари. Не искам никога повече да ме докосваш. В гнева си забрави, че е гола. Тялото му обаче моментално откликна на пленителната гледка. Мадалин се изправи с лице към него, седна на петите си, а великолепните и пълни гърди с розови връхчета бяха прекалено интригуващи, за да не им обърне внимание. Дънкън се пресегна и хвана зърното на едната и гърда между палеца и показалеца си. Връхчето се втвърди, преди тя да успее да го плесне през ръката. След това се опита да го отхвърли, дърпайки завивката на гърдите си, но Дънкън бързо спечели съревнованието, като издърпа одеялото и го хвърли на пода. Тя щеше да го последва, ако младият мъж не бе хванал ръката и не я бе дръпнал към себе си. Дънкън стисна здраво и двете й ръце и се ухили. Усмивката му рязко се изпари, когато коляното й се заби в най-уязвимото място, между бедрата му. Той изстена и притисна краката й със своите, ефективно прекратявайки борбата й. Пусна ръцете й и бавно придърпа главата й към себе си. Можеше да почувства сълзите й по гърдите си и не искаше нищо друго, освен да я целуне, за да прогони гнева й, но спря тъкмо, преди да го направи. Чуй ме, съпруго. Ти не беше непохватна, а просто невинна. И ми достави удоволствие, много по-силно от всичко, което съм преживявал досега. Мадалин се загледа в него за миг. Очите й отново се напълниха със сълзи. Наистина ли, Дънкън? Доставих ли ти удоволствие? Той кимна раздразнен. Закле се, че първото нещо, което щеше да направи на сутринта бе да изнесе лекция, че не бива никога да се съмнява в думите му, и в следващия миг се сети, че вече си бе обещал това само преди няколко часа. Тя изглеждаше вече по-успокоена. И ти ми достави удоволствие, прошепна тя. Знам това, Мадалин, избърса сълзите от лицето и въздъхна, щом видя как изражението й се промени след думите му. Не ми се мръщи насреща, нареди той. Откъде може да знаеш, че си ми доставил удоволствие? Защото крещеше името ми и ме молеше. Никога не моля, Дънкън, прекъсна го Мадалин. Преувеличаваш. Той се ухили с цялата арогантност, която притежаваше. Мадалин отвори уста да му каже, колко е надменен, но устните му се притиснаха към нейните и сложиха край на възражението й. Целувката бе дълга и гореща. Мадалин почувства възбудата му да се притиска в нея и размърда ханша си срещу него, неспокойно и игриво, засилвайки желанието му. Дънкън нежно я отмести назад. Лягай да спиш. Ще бъде прекалено болезнено за теб, ако се любим отново. Тя спря протеста му с още една целувка. Реши, че й харесва да лежи върху него и срамежливо му го призна. Той се усмихна, но въпреки това настоя тя да ляга да спи. Това е заповед, каза й. Не искам да спя, възпротиви се Мадалин. Тя го ухапа по врата, потръпвайки отново осъзнатата си самоувереност.
Ухаеш толкова хубаво, езикът ти започна да си играе с ухото му и го разконцентрира. Дънкън реши, че веднага трябва да прекрати играта й, преди да е станало прекалено късно и да не може да се въздържи да я люби отново. Не искаше да я нарани, но знаеше, че е прекалено невинна, за да го разбере. Трябваше да й покаже колко неудобно ще й бъде, ако отново бъдат заедно толкова скоро. С това намерение, ръката му се придвижи между телата им. Когато провря пръста си в нея, Мадалин изстена. Ноктите й се забиха в раменете му. Сега ми кажи, че ме желаеш, заповяда Дънкън с загрубял от желание глас. Мадалин се изви. Болката и удоволствието се смесваха. Тя потърка гърдите си в неговите. Желая те, Дънкън, прошепна. Той изведнъж усети, че контролът го напуска. Почувства се достатъчно силен, за да завладее целият свят. Когато Мадалин се опита да се претърколи по гръб, той я задържа, поклащайки глава. Наистина ли ще ме накараш да ти се моля, Дънкън? Попита тя и си помисли, че звучи заповеднически също като съпруга си. Той реши, че гласа й трепери от същата нужда като неговата. Целуна я, за да изтрие недоволната бръчка на челото и внимателно започна да прониква в нея. Мадалин яхна бедрата му и простена доволно. Последната ясна мисъл бе истинско откритие. Не беше нужно да лежи по гръб, за да се люби с мъжа си. 15-та глава. Защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Новия завет, Лука, 12:43. Дънкън винаги бе вярвал, че е практичен мъж. Знаеше, че е упорит и че държи всичко да бъде направено по неговия начин, но не смяташе, че това са недостатъци на характера му. Обичаше дните му да следват точно предначертан график и смяташе, че предвидимостта води до безопасност и комфорт. Като водач на толкова много хора, беше наложително да поддържа ред и дисциплина. Без добре начертан план за деня, щеше да настане хаос. Хаос. Думата му напомни за малката му, нежна съпруга. И макар да не изказваше гласно мнението си, Мадалин придаде на думата бъркотия ново значение. Само един Господ знаеше колко объркан и хаотичен стана живота му, след като взе решението да се ожени за тази жена. Но единствено пред себе си можеше да признае, че бракът му бе първата необмислена постъпка в живота му. Дънкън твърдо вярваше, че би могъл да продължи по-старому, без в живота му да настъпят някакви промени. Освен това вярваше, че ще бъде способен да игнорира Мадалин, точно както правеше и преди да изрекат брачните си клетви. Но той грешеше напълно и за двете. Мадалин бе много по-упорита, отколкото бе предполагал. Само с това си обясняваше очевидното и неуважение към властта му. Дънкън мразеше промените. Някъде в едно далечно кътче на съзнанието си, подозираше, че Мадалин го знае. Тя му се усмихваше невинно, когато и наредеше да направи нещо, и веднага щом му видеше гърба правеше това, което иска по своя си начин. О, хубавата му женичка бе много кротка и мила край него. Или поне на пръв поглед изглеждаше такава. Изчервяваше се лесно. Дънкън само трябваше да й хвърли един дълъг горещ поглед и тя веднага откликваше. Той не можеше да разбере защо още се притеснява, но въпреки това не засягаше въпроса за срамежливостта й. Но когато не й обръщаше внимание, тя правеше каквото си искаше. Промените, които Мадалин направи въобще не бяха малки. Най-впечатляващата и тази, от която той въобще не се оплакваше, се бе случила в голямата зала. Без дори да поиска разрешението му, тя бе наредила да се махне паянтовата платформа. Старата надрана маса бе отнесена в стаите на войните, а една чисто нова и по-малка, направена от дърводелеца под зоркия поглед на Мадалин, бе поставена в залата, отново без неговото позволение. Тя напълно подлуди слугите, докато те не почистиха всичко точно така, както бе пожелала. Те сигурно си мислеха, че е полудяла, но никой не посмя да се изправи пред своя лорд, за да му го каже. Въпреки това Дънкън забеляза как всеки бърза да изпълни заповедите й, сякаш да удовлетворят желанията на новата им господарка бе най-висшата им цел. Подовете бяха почистени, а стените измити и украсени. Нови рогоски, подозрително ухаещи на рози, бяха постлани по пода. Гигантското знаме, боядисано в кралско синьо, на което с бели конци беше избродиран герба на Дънкън, го бе впечатлило най-много. Сега то висеше над камината, а пред нея Мадалин бе поставила два масивни стола с високи облегалки. По някакъв начин стаята приличаше на спалнята в кулата.
Тя бе оползотворила пространството, като бе мебелирала няколко различни места с удобни за сядане мебели. Дънкън не можеше да си представи защо някой ще иска да седи в залата. Въпреки че наистина изглеждаше уютна, залата бе просто място, където човек можеш да изяде храната си, или да постои за няколко минути пред камината, за да се стопли. Не се очакваше някой да се задържа по-дълго там. Въпреки това жена му явно не бе способна да осъзнае този малък факт и бе превърнала залата в място, което приканваше човек да мързелува и да изостави задачите си. Освен това Дънкън забеляза, че войните му винаги се стараят да почистят ботушите си, преди да влязат в залата. Не знаеше дали това му харесва или не. Дори мъжете му се подчиняваха на безмълвните заповеди на Мадалин. Кучетата я бяха подложили на най-голямото изпитание. Тя постоянно ги гонеше навън. А те непрестанно се връщаха. Но Мадалин успя да реши и този проблем. Веднага щом установи кое от кучетата води глутницата, тя го изведе навън, подлъгвайки го с едно голямо парче овнешко месо. После започна да го храни под стълбището, докато го научи, че само там ще получава храната си. Вече никой не хвърляше кокали през рамото си. Дилард разказа на Дънкън, как Мадалин застанала срещу тях и сладко им обяснила, че или ще се хранят като цивилизовани хора, или въобще няма да получат ядене. Мъжете не се оплакваха. И те, подобно на слугите, явно изгаряха от желание да й се харесат. Да, сега се държеше по-скоро като тигрица, отколкото като коте. Ако решеше, че някой от слугите се е отнесъл непочтително към някой Уекстън, тя започваше да го поучава толкова дълго, че да го накара да се засрами. Сега, като се замислеше над това, Дънкън осъзна, че тя поучаваше и него. Жена му бе малко по-мила с него, но много често изказваше мнението си. Постоянно поставяше под съмнение убежденията му. Дънкън си припомни случка от миналия ден, когато Мадалин бе чула разговора му с Дилард относно крал Уилям и братята му, Робърт и Хенри. Веднага щом Дилард бе напуснал залата, Мадалин сподели на Дънкън, че е притеснена за братята на краля. Раздразнено и авторитетно го бе уведомила, че никой от кралските братя няма достатъчно отговорности. По нейно мнение, щом те бяха толкова недооценени, щяха да се почувстват пренебрегнати и със сигурност да създадат много проблеми на краля. Разбира се, според Дънкън тя нямаше никаква представа какви глупости говори. Нима една жена би могла да разбира от политика? Дънкън търпеливо отдели време да й обясни, какво е направено за по-големия брат. Робърт, за Бога, бе получил Нормандия, една много по-богата държава от Англия, и вече бе доказал, че не притежава чувство за отговорност, изоставяйки богатата земя, дадена от брат му, за да отиде на кръстоносен поход. Мадалин пренебрегна логичните му аргументи, настоявайки, че той самият действа като крал Уилям, защото държи братята си под строг контрол и не им позволява сами да вземат решения. А след това дори започна и да го поучава, обяснявайки му, че скоро Едмънд и Гилард ще се почувстват недооценени като братята на краля. Накрая Дънкън я бе сграбчил и бе започнал да я целува. Според него това бе единствения начин да сложи край на дискусията. А и самото действие му носеше голяма наслада. Поне по 10 пъти на ден, Дънкън си казваше, че не бива да се занимава с дребните домакински проблеми. Все пак той имаше много по-важна работа. Негова бе задачата да превърне обикновените мъже в могъщи войни. По тази причина се опита да страни от братята, от сестра си и най-вече от вироглавата си жена. И все пак, макар да се бе откъснал от битовите проблеми, все още не можеше да обърне гръб на проблема Мадалин. Беше прекалено зает да я защитава. В интерес на истината, всичките му мъже се бяха изредили да я спасяват. Тя никога не каза и дума, за да им благодари, но Дънкън знаеше, че жена му не го прави от неучтивост. Не, истината бе много по-ужасна. Мадалин дори не осъзнаваше, че импулсивността и толкова често я бе поставила в опасност. Един следобед Мадалин толкова бързаше да стигне до конюшните, че притича пред мъжете, които се упражняваха с лъкове. Една стрела прелетя на милиметри от главата й. Горкият воин, който я бе изстрелил, се срина на колене от ужас. До края на деня не можа да улучи мишената, благодарение на тази случка. А Мадалин бе продължила, не осъзнаваща хаоса, който бе причинила. Инцидентите, които се разминаваха на косъм от това да станат истинска трагедия, бяха толкова много, че Дънкън вече им бе изгубил броя.
вече се бе стигнало до там да изпитва ужас от предстоящия доклад на Антони всяка вечер. Верният му васал изглеждаше напълно изтощен от задачата си. Но въпреки това не се оплака нито веднъж. Дънкан обаче можеше да се обзаложи, че войнат би предпочел да участва в някоя кървава битка на живот и смърт, отколкото по цял ден да търчи след жената на своя лорд. Отне му известно време, но той най-после успя да разбере, защо Мадалин се държи толкова безгрижно, без никакви притеснения и задръжки. Причината бе много проста. И му достави истинско удоволствие. Мадалин се чувстваше в безопасност. Когато бе измъчвана от треска, той бе научил всичко за детството й. Била е тихо дете, което винаги се е старало да бъде незабележимо. Майка я бе защитавала от баща и брати, но след като се споминала, Мадалин е трябвало да живее сама с Лоудън в продължение на две жестоки, болезнени години. Наложило се е бързо да се научи да спре да се смее, както и да плаче. Не бивало да показва духа и гнева си, за да не привлича вниманието върху себе си. От друга страна годните, които бе прекарала с войчо си Бертон, са били едни от най-щастливите в живота й, но Дънкан се съмняваше, че Мадалин се е държала като нормално дете дори и тогава. Животът с свещеник допълнително я бе научил да бъде въздържана. Дънкан не вярваше тя да е била палаво дете, щом за нея е отговарял крехък стар мъж, който вероятно е зависел повече от момичето, отколкото то от него. Свещеникът я бе научил на контрол. Дънкан знаеше, че се бе опитал да й помогне да оцелее. Войчо я бе научил как да крие емоциите от брат си, защото знаел, че много скоро ще й се наложи да се върне в родния си дом. Нито един от двама им не бе очаквал гостуването й да се проточи с години. По тази причина Мадалин бе живяла в непрекъснат страх, че всеки момент Лоудън може да се появи на прага на Войчо и да я отведе със себе си. А със страха идваше и предпазливостта. Сега, когато се чувстваше в безопасност, бе захвърлила въздържанието. Дънка не разбираше много по-добре отколкото тя самата разбираше себе си. На пръв поглед изглеждаше, че е непохватна, но истината бе, че тя толкова бързаше да навакса с всичко, което бе пропуснала в живота си, толкова бе нетърпелива да натрупа нов опит, че нямаше време да помисли какво върши. Честта за това се падаше на съпруга й. Мадалин бе като младо конче, което тепърва изпробваше силата на краката си. Бе удоволствие човек да я наблюдава и кошмар да я пази. Това, което Дънкан не разбираше, бяха чувствата, които изпитваше към жена си. Бе отишъл в крепостта на Лоудън, за да плени Мадалин. Планът бе да отмъсти, око за око. Това бе достатъчна причина. Докато тя не стопли краката му. От онзи момент всичко се бе променило. Дънкан знаеше със сигурност, че от тогава бяха свързани завинаги. Никога нямаше да й позволи да го напусне. И след това се ожени за нея. На следващата сутрин армията на Лоудън напусна земите на Уекстън. Всеки божи ден Дънкан измисляше нови причини, за да оправдае непрактичното си решение да се ожени за нея. Опитваше се да се сети за логичен отговор, който да обясни чувствата, изпълващи сърцето му. В понеделник си каза, че се е оженил за нея, защото иска тя да се чувства в безопасност и да живее спокоен живот, без да се страхува. Неегоистичният акт на доброта, когато се бе опитала да спаси живота му, си заслужаваше тази саможертва. Във вторник се постара да се убеди, че се е оженил за нея, защото я искаше в леглото си. Да, походта бе една много добра причина. В сряда промени решението си, сметна, че и се е обрекал, защото е слаба, а той силен. Целият му опит сочеше, че той е този, който трябва да поеме тази отговорност. Мадалин бе като васалите му, и макар че не бе коленичила пред него, за да покаже верността си, негов дълг бе да я защитава. И така, все пак състраданието го бе накарало да я вземе за съпруга. Стана четвъртък и на ум му дойде нова причина. Беше се оженил за Мадалин не само за да я защитава, а и за да й покаже колко ценна е тя самата. Бе прекарала с Лоудън години изпълнени с жестокост. Нежната му съпруга бе повярвала, че няма никакво значение. Тя не вярваше, че е значима. Лоудън бе съсипал две години от живота и после я бе изпратил при Войчо и Бертон на гости. Беше очевидно, дори за Дънкан, че най-вероятно е забравил за съществуването й. Това бе единствената причина, за която можеше да се сети, задето я бе оставил да живее с стария свещеник цели 10 години. Като й бе дали името си, Дънкан просто й бе показал, колко значима е тя всъщност. За нещастие тази причина не изтрая дори до края на деня.
Той упорито отричаше истината. Наистина вярваше, че би могъл всяка нощ страстно да прави любов с Маделин и да я игнорира през целия ден. В собствените му уши това решение звучеше достатъчно приемливо. Все пак досега много успешно бе успявал да се дистанцира от семейството си. Той бе господар и брат. Нито едно от тези задължения не влизаше в противоречие с другото. Да, наистина на думи звучеше доста лесно. Маделин бе намерила пътя към сърцето му, но това не означаваше, че може да влияе на начина му на живот. През цялата седмица малко по малко осъзнаваше истината, която започваше да го дразни като съскащ тътен на грамотевица. В петък след обед, точно две седмици след като се бе оженил за Маделин, бурята се разрази. Опустошително. Дънкан тък му се бе завърнал от обиколка на земите си извън защитната стена, когато виковете на Едмънд привлякоха вниманието му. Обърна се точно на време, за да види как Маделин върви към конюшните. Вратите на обора бяха отворени, а Силенос отвързан. Животното тичаше към Маделин с наведена глава и мълниеносни копита. Огромният жребец щеше да я стъпче до смърт. Главният коняр тичаше след коня, стиснал юздите в ръка, а Антони бе точно зад него. И двамата крещяха, за да предупредят Маделин, но Дънкан реши, че шумът от галопиращия жребец и пречи да ги чуе, защото тя дори не се обърна да ги погледне. Беше сигурен, че тя всеки миг ще умре. Не. Викът се откъсна от дълбините на душата му. Дънкан се почувства така, сякаш някой бе изтръгнал сърцето му от гърдите. Единственото, за което можеше да мисли, бе да стигне до Маделин и да я защити. Всички тичаха към нея, опитвайки се да я спасят. Но тя явно не се нуждаеше от това. Маделин бе глуха и сляпа за хаоса около нея. Погледът ѝ бе насочен право към Силенос. Носеше лакомството му в ръка и се бе запътила към конюшнята, за да го посети, когато той изскочи и се затича към нея. Бе си помислила, че животното е нетърпеливо и бърза да я посрещне. Силенос едва не я уби. Облаци прах обгърнаха лицето на Маделин, когато жребецът спря само на сантиметри от нея. Тя размаха ръка пред лицето си, за да прогони прахта и конят веднага я побутна с муцуна. Младата жена предположи, че животно си търси бучката захар. Всички бяха прекалено зашеметени, за да помръднат. Гледаха как великолепният жребец рови с копито земята и отново побутва Маделин. Тя се засмя, очарована от проявата му на привързаност и най-после му поднесе ръката си, за да може да си вземе бучката захар от длантай. Щом жребецът изяде лакомството си, Маделин го потупа и едва тогава забеляза, че съвсем близо зад животното стоят Джеймс и Антони. Антони се бе облегнал на Джеймс за опора. Маделин им се усмихна. Да не би да те боли раната, Антони. Изглеждаш ми малко блед, каза тя. Той поклати енергично глава, затова тя се обърна към Джеймс и улови стъкления му поглед. Явно агънцето ми най-после да е разбило вратата на бокса си. Опитва се да го стори от доста време. Когато Джеймс не й отговори, Маделин реши, че сигурно Силенос го е изплашил. Ела, Силенос, мисля, че притесняваш Джеймс, каза тя. Бавно заобиколи животното и тръгна към конюшните. Конят се обърна и заподскача доста по-послушно след нея към дома си. Гласът ти, галещ като нежна мелодия, подканваше големия звяр да върви кротко след нея. Дънкан искаше да тръгне след Маделин. Щеше да я убие, задето го бе изплашила до смърт. Но знаеше, че ще му се наложи да почака, докато краката му започнат отново да му се подчиняват. Господ му бе свидетел, имаше нужда да се облегне на стената до него. Сякаш цялата сила бе напуснала тялото му. Почувства се като старец с болно сърце. Забеляза, че Едмънд е в почти същото състояние. Брат му бе коленичил на земята и Дънкан знаеше, че не го е направил по свой избор. Явно Антони бе единственият, който се контролираше. Той бавно се дотътри до Дънкан, свирукайки си под носи на Дънкан му се прииска да го убие. Васалът сложи ръка на рамото му. Може би това бе знак на съчувствие. Дънкан не знаеше дали с този жест мъжът му изказваше съболезнованията си, задето се бе оженил за Маделин, или просто му показваше, че разбира как се чувства след сцената, на която току-що бяха станали свидетели. Дънкан не оцени действията му, без значение от какво бяха продиктувани. Има нещо, което трябва да ти кажа, Дънкан. Гласът на Антони бе спокоен, но все пак привлече вниманието му и той се обърна намръщен към война. И какво е то? Попита.
Жена ти е твърдо решена да язди силено с, каза Антони. Когато съм мъртъв и не способен да стана свидетел на това, изрева разярено Дънкън. Антони има наглостта да се усмихне. После побърза да извърне лице настрани, за да не може лордът му да го види. Защитата на жена ти е едно доста необичайно предизвикателство. Когато си е наумила нещо, няма сила, която да й попречи да го направи. Тя съсипа верния ми кон, изкрещя Дънкън. Да, отвърна Антони, без да може да скрие веселите нотки в гласа си. Така е. Дънкън поклати глава. Господи, помислих си, че ще я загубя, гласът му се превърна в дрезгав шепот. Когато погледна надолу към ръцете си и видя, че все още треперят, отново се разгневи. Ще я убия. Можеш да бъдеш свидетел на смъртта й, ако искаш. Дънкън отново крещеше, но Антони не се притесни. Васалът се облегна на стената и попита само от любопитство. Защо? Ще направи денят ти по-интересен, обяви Дънкън. Антони не се сдържа и най-после се разсмя. Нямах намерение да те питам защо бих искал да стана свидетел на смъртта на Мадалин, бароне. Исках да знам защо искаш да я убиеш. Смехът на Антони не се отрази добре на господаря му. Какво ще кажеш в новите ти задължения да влиза грижата за водата? Заплаши той. Ще ти бъде ли толкова забавно, докато влачиш ведро след ведро вода за кухнята? Дали това задължение ще бъде достатъчно предизвикателство за теб, Антони? Самото предложение бе невероятна обида за воин с ранга на Антони. Дънкън реши, че васалът веднага ще се разкая за липсата си на уважение към висшестоящия си. Антони обаче изобщо не изглеждаше разкаян. Давате ми много опасна задача, бароне. Може да попитате Ансел, колко опасна е в действителност. За какво говориш, по дяволите? Преди няколко дни оръженосецът ви за малко не се удави. Той се качил горе на стълбите към бъчвата за дъждовна вода, когато една топка го ударила по рамото. Естествено загубил равновесие й. Дънкън повдигна ръка, за да го накара да замълчи. Не искаше да чуе нито дума повече от тази история. Затвори очи и се замоли за търпение. И макар да не знаеше цялата история, по някакъв начин чувстваше, че неговата нежна, малка съпруга бе виновна за нещастието, сполетяло Ансел. Беше забелязал, че тя показва на децата някаква нова игра предишния следобед. Едмънд се приближи до тях. Какво ти е толкова забавно, Антони? Попита той. Едмънд все още трепереше, заради факта, че Мадалин се бе разминала на косъм с смъртта и в този момент нищо не му се струваше забавно. Нашият господар смята да убие съпругата си, отбеляза Антони. Едмънд се раздразни. За Бога, промърмори той. Погледни лидера ни, устните му се разтегнаха в лека усмивка, когато добави, та Дънкън не може да убие агънцето. По дяволите, беше унизително. Едмънд очевидно бе чул, че Мадалин нарича жребеца му агънце. Вероятно всички я бяха чули, а Едмънд със сигурност щеше да каже на онези, които не бяха. Като гледам, Антони, нашата пленница се е превърнала в похитител. Не съм в настроение за гатанките ти, Едмънд, промърмори Дънкън. Очевидно е, че и не си в настроение да признаеш, че си влюбен в Мадалин. Като гледам състоянието ти, братко, много скоро истината ще те удари между очите. Едмънд поклати глава, обърна се и бавно си тръгна. Мадалин е лесна за обичане, бароне, каза Антони, когато останаха насаме. Лесна. По-лесно ще ми бъде да глътна боздуган. Двамата бяха напълно различни. Дънкън бе непреклонен като дънера на вековно дърво. Мадалин летеше в облаците като вятъра. И все пак той нямаше шанс срещу нея. Не и след като докосна краката му. Сега Дънкън го знаеше. Господи, той я обичаше. Няма да позволя живота ми да се превърне в хаос, каза го толкова пламенно, сякаш даваше клетва. Може би, след време, всичко ще се нареди. Когато Мадалин остарее до толкова, че да не може да става от леглото, прекъсна го Дънкън, чак тогава отново ще заживея спокойно. Спокойствието е скучно, каза Антони с усмивка. Жена ти вдъхна нов живот на дома ти, Дънкън, мъжът се опитваше да го успокои с аргументите си. От начина, по който Дънкън му се мръщеше, заключи, че не е успял. Може би господарят му току-що бе осъзнал колко много значи Мадалин за него. Ако това бе причината, явно баронът му не приемаше много добре осъзнатото. Реши да го остави насаме с мислите му, извини се с нисък поклон и се отдалечи. Дънкън му бе благодарен за това.
пред очите му все още бе сцената с галопиращия жребец, летящ срещу малката му нежна съпруга и знаеше, че докато е жив, никога няма да забрави ужаса, който преживя. Тя бе запленила коня му, също както бе запленила и него. Най-после Дънкан се усмихна, когато осъзна, какво бе сторила Мадалин. Едмънд беше прав. Сега тя се бе превърнала в похитител, защото бе завоювала сърцето му. В тази истина той намери изненадваща сила. Почувства се така, сякаш току-що бе сложил край на 14-дневни пости. Вече нямаше да я игнорира. Да, сега щеше да пирува. Освен това, призна пред себе си, че времето, в което се бе държал твърдо, вече бе отминало. Той тръгна след съпругата си, с решението първо да й се скара добре, а после да я нацелува. Все още беше ядосен. И разбира се, вината бе изцяло нейна. Тя бе тази, която накара сърцето му да препусне лодежки. Тя го изплаши до смърт. Това чувство не му хареса изобщо. Освен това не бе свикнал да обича някого. За първото щеше да му е нужно известно време, за да го преживее, а за второто му трябваше време, да се приспособи. Проехтя още един вик и Дънкан се спря. Фъргъс, войнат, който бе на пост на южната стена, викаше, за да оповести, че някакви посетители приближават крепостта. Под цветовете на знамето, развяващо се от вятъра, стражът разбра, че са барон Джералд и хората му. Това бе достатъчно, за да съсипе напълно денят на Дънкан. По дяволите, той бе изпратил пратеника си при Джералд, за да му обясни всичко за състоянието на Адела. Предполагаше, че Джералд ще изпрати свой пратеник, който да му съобщи, че е съгласен договорът да бъде анулиран. Но очевидно, щом Джералд бе яздил целият този път до крепостта му, все още имаше проблеми за решаване, преди да разтрогнат годежа. По дяволите, щеше да му се наложи да бъде дипломатичен. Адела сигурно отново щеше да се върне към лудото си състояние, когато научеше, че годеникът й пристига на посещение. След миг Дънкан осъзна, че може би си прави прибързани заключения. Джералд му беше стар приятел. Можеше да има десетки причини за посещението му. Господи, явно Мадалин му въздействаше много повече, отколкото бе предполагал. Беше започнал да прихваща от нейните недостатъци. Тя започваше да действа пагубно и на концентрацията му. Само преди 2 дни се канеше да даде команда на мъжете си, когато тя се бе появила в полезрението му и Дънкан изведнъж се бе заплеснал по нежния начин, по който се поклащаха бедрата й, докато ходеше. Напълно бе забравил за заповедта, която смяташе да даде. Този спомен го накара да се усмихне. Войните му го гледаха, очаквайки командата му, а той стоеше там, без да има ни най-малка представа, какво смяташе да им каже. Вероятно бе изглеждал доста глупаво, докато Гилард най-после не се бе намесил и не му бе припомнил какво точно се канеха да вършат. Фъргъс отново му извика, изтръгвайки го от спомените и Дънкан веднага нареди да пуснат барон Джералд в крепостта. Мадалин тък му излизаше от конюшнята, когато Дънкан препречи пътя й. Без да я поздрави дори бегло, както подобава, той започна да й нарежда. Адела е вътре, Мадалин. Отиди да й кажеш, че барон Джералд е тук и тя трябва да го поздрави на вечеря. Очите на съпругата му се разшириха от изненадващите новини. Защо е дошъл, Дънкан? Ти ли си го повикал? Не, не съм, отвърна раздразнено, че тя не бе повдигнала веднага полите си, за да хукне и да изпълни заповедта му. Но стоеше достатъчно близо до него, за да може да я целуне и тази мисъл напълни об себе съзнанието му. Отиди да направиш това, което ти наредих, съпруго. Винаги правя това, което ми заповядваш, отвърна Мадалин с усмивка. Тя се обърна и тръгна към крепостта. И добър ден и на теб, Дънкан, извика тя през рамо. Това беше неуважителен коментар, с който искаше да му напомни за липсата му на маниери, помисли си Дънкан. Сетне си каза, че е много жалко, задето няма време да я накаже за наглостта й. Мадалин. Тя спря веднага, щом го чу да я вика, но не се обърна към него, преди той да й заповяда. Ела тук. И тъй като гласът му прозвуча много нежно, тя спря да се мръщи. Да, Дънкан. Попита тя. Той се покашля, за да прочисти гърлото си, намръщи се и каза. Добър ден. Нямаше намерение да казва точно това, нали? Дънкан се намръщи още повече, когато я видя да се усмихва. В следващия миг той я сграбчи в обятията си и я целуна. В началото тя бе прекалено изненадана, за да му отвърне. Дънкан никога не я докосваше през деня. Винаги я игнорираше.
но сега това изобщо не бе така. Не, сега я целуваше пламенно пред погледите на всички, които минава край тях. Целувката му не беше нежна, а възбуждаща и изпълнена с страст. И точно когато тя започна да й се наслаждава, Дънкън се отдръпна и се ухили. Да не си посмяла втори път да наречеш коня мяганце. Разбрали ме? Мадалин гледаше нагоре към него и изглеждаше объркана и зачервена. Но преди да успее да му отговори, Дънкън се отдалечи. Мадалин повдигна полите си и хукна след него. Хвана ръката му, за да го спре и когато той се обърна към нея, все още се усмихваше. Болен ли си, Дънкън? Попита го, а в гласа й се долавяше страх. Не. Тогава защо се усмихваш толкова често? Поиска да узнае тя. Дънкън поклати глава. Мадалин, моля те, отиди и кажи на Адела, че Джералд е тук, каза той. Моля те. Попита Мадалин. Изглеждаше зашеметена. Ти каза моля те. Мадалин, направи това, което ти заповядах, настоя Дънкън. Тя кимна, но не се помръдна от мястото си. Просто стоеше там и гледаш как съпругът ти се отдалечава. Беше прекалено изумена, за да тръгне отново след него. Дънкън винаги бе предвидим. Сега той се променяше пред нея. Тя разтревожено закърши ръце. Ако беше горещ летен ден, щеше да помисли, че слънцето е напекло главата му. Но тъй като беше януари и бе дяволски студено, не можеше да намери нито една приемлива причина, която да обясни рязката промяна в поведението му. Трябваше и време да помисли. Мадалин въздъхна и се опита да прогони мислите за странното поведение на съпруга си от ума си. Забърза да търси Адела. Но бе много по-лесно да реши да не мисли за Дънкън, отколкото да го направи. По-ударение скоро щеше да успее да ходи боса по пирони. Адела обаче й помогна да спре да мисли за съпруга си. Малката сестра на Дънкън бе в спалнята си, седеше в края на леглото и разресваше косата си. Адела, ще имаме гости, обяви бодро Мадалин. Адела бе щастлива да я види, докато не разбра, кой е гостът им. Ще остана в стаята си, докато той не си тръгне, изкрещя тя. Дънкън ми даде думата си. Как можа да накара Джералд да дойде тук? Мадалин можеше да види колко е изплашена. Ръцете й се отпуснаха в скута й, а раменете й увиснаха. Дънкън не е канил Джералд. Не се разстройвай, Адела. Знаеш, че брат ти не би нарушил обещанието си. В сърцето си знаеш, че ти казвам истината, нали? Адела кимна. Може би, ако се държа така, както в началото, когато ти дойде, Джералд ще се отврати от мен и ще си замине веднага. Говориш глупости, отвърна Мадалин, потушавайки нетърпеливите искри, плъмтящи в очите на Адела. Джералд само би помислил, че си много жалка. Може да реши, че просто все още не си се съвзела от инцидента. Ако се постараеш да изглеждаш красива и го посрещнеш с уважението, което заслужава, той ще разбере, че си наред с ума си, но просто не желаеш да се омъжиш за него. Освен това Дънкън е този, който трябва да говори с Джералд, не ти. Но Мадалин, не бих могла да се изправя пред Джералд, просто не мога, изплака Адела. Той знае какво ми се случи. Ще умра от срам. За Бога, въздъхна Мадалин. Опита се да звучи раздразнено, макар че вътрешно я болеше, заради Адела. Това, което се е случило, не е било по твоя вина. Джералд го знае много добре. Младата жена не изглеждаше облегчена от аргументите й, затова тя реши да промени посоката на разговора им. Кажи ми какво си спомняш за барон Джералд. Как изглежда той? Има черна коса и лешникови очи, ако не се лъжа, отвърна Адела, свивайки рамене. Мислиш ли, че е красив? Попита Мадалин. Не знам. Мил е. Бароните не са мили, отвърна Адела. Защо не? Попита Мадалин. Тя застана зад Адела и започна да сплита косата й. Те не трябва да са мили, отвърна Адела. Какво значение има дали е красив или не, Мадалин? Тя се опита да се обърне, за да я погледне. Стой мирно, иначе плитката ти ще стане хлабава, нареди и Мадалин. Просто ми беше любопитно какъв е баронът, това е всичко. Не мога да сляза долу, повтори Адела. И в следващия миг заплака. Мадалин не бе сигурна какво да направи. Не трябва да правиш нищо, което не искаш, Адела. Но така или иначе Дънкън ти даде думата си и според мен най-малкото, което можеш да направиш, е да му покажеш признателността си, като застанеш до него и посрещнеш Джералд като почетен гост. Още известно време тя изтъква аргументите си и накрая успя да я придума.
Ще слезеш ли долу с мен? Ще застанеш ли до мен? Попита Адела. Разбира се, че ще го направя, обеща Маделин. Запомни, Адела, заедно можем да се изправим пред всякакви предизвикателства. Адела кимна. Маделин бе успяла да разведри настроението й. Страхувам се, че плитката не стана много добре, каза тя. Направи я отново и смени роклята си. Аз ще отида да нагледам вечерята и да се преоблека. Маделин я потупа по рамото и усети, че ръцете й трепереха. Знаеше, че е така, защото Адела бе разстроена и се бе изправила пред нова беда. Тя продължи да се усмихва, докато затвори вратата след себе си. Едва тогава позволи на тревогата й да си проличи. Започна да се моли за това, което според нея щеше да бъде истинско чудо. Молеше се за кураж. 16 глава. Любовта побеждава всичко, нека даряваме любов. Вергилий, Еклоги, том 10. След като Маделин даде указания на Гърти за вечерята, отиде в стаята си в кулата. Бяха изминали 2 седмици, откакто Дънкан бе разбил вратата и 1 седмица, откакто бе сложена нова. Железните халки от двете и страни обаче липсваха и всеки път, щом ги видеше, Маделин се усмихваше. Съпругът ти бе наредил да ги махнат, за да не може отново да го заключи отвън. Прерови целия си гардероб и накрая избра 1 красива риза в кралско син цвят. Новата дълга до глезените одежда прекрасно контрастираше с дългата до под коляното бяла рокля, която бе облякла отгоре. Маделин умишлено се облече в цветовете на Уекстън. Все пак бе съпруга на Дънкан и домакиня на барон Джералд. Искаше Дънкан да се гордее с нея. После дълго разресва косата си, като остави красивите кадрици да се спускат по гърдите й. И тъй като имаше още доста време, седна на леглото и започна да сплита 3 дълги сини панделки, за да направи красив колан. Омота го около кръста си, но не го стегна много, за да може той да се спусне леко около ханши, което според Адела бе много модерно, а малката сестра на Дънкан бе доста по-запозната с модата, отколкото Маделин. Завърши туалета си като скри камата за рязане на месо в наскоро пришитото си скрито джобче. На Маделин се прииска да има огледало, за да види как изглежда, но веднага реши, че подобно разточителство е ненужно. Вече бе на половината път до стаята на Адела, когато се спря притеснена. Дали барон Джералд щеше да гледа на нея като съпруга на Дънкан, или като сестра на Лоудън? Господ и бе свидетел, той имаше достатъчно причини, за да мрази брати. Лоудън бе унищожил възможността Джералд и Адела да имат общо бъдеще. Дали баронът щеше да се обърне срещу нея в гнева си? Пред очите на Маделин една след друга се заизреждаха ужасяващи сцени. Когато си представи как барон Джералд я стисва за гърлото, младата жена си наложи да се успокои. Наистина бе изплашена, но страхът й помогна да запази хладнокръвие. Постара се лицето й да придобие спокойно изражение. Каза си, че се е измъквала невредима от доста по-страшни ситуации. Тази мисъл й вдъхна кураж. А колкото и ужасно да се държеше с нея баронът, Дънкан никога нямаше да му позволи да я нарани. Адела бе готова, когато Маделин най-после почука на вратата й. Младото момиче бе облечено с тъмно-розова рокля, върху светло-розова риза. Косата й бе сплетена на венец около главата й. Маделин си помисли, че е много хубава. Адела, гълъбче, изглеждаш възхитително. Младата жена се усмихна. Наричаш ме с толкова смешни имена, все едно съм по-млада от теб, като много добре знаеш, че съм по-голяма с почти 2 години. Това не е начин да приемаш комплименти, смъмрия Маделин, игнорирайки темата за разликата в годините им. Все пак Адела може и да беше по-възрастна на години, но Маделин се чувстваше така, сякаш тя имаше много повече житейски опит. Изобщо не бе толкова деликатна като приятелката си, а и беше омъжена жена. Благодаря ти, че ми каза, че изглеждам великолепно, каза Адела. Маделин, ти си невероятно красива. И носиш цветовете на Дънкан. Брат ми няма да може да откъсне поглед от теб. Вероятно няма дори да забележи, че съм в стаята, отвърна тя. О, ще забележи, предрече Адела с усмивка. Вече свикна ли да имаш съпруг? Адела понечи да седне на леглото, за да поговорят, сякаш разполагаха с цялото време на света. Но Маделин я спря, хващайки я за ръката, преди да я поведе към вратата. Никога не съм знаела какво да изпитвам към брат ти, призна тя, докато двете вървяха една до друга. В един момент Дънкан се държи така, сякаш бракът ни ще бъде успешен и двамата ще живеем щастливо заедно, а в следващия, сякаш му се иска да се отърве от мен.
Не съм глупачка, Адела. Разбирам защо се ожени за мен. За да отмъсти на брат ти. Попита намръщено Адела. Виждаш ли? И ти си го осъзнала, възкликна Маделин. Игнорира факта, че Адела бе задала въпрос, а не го бе казала като факт. Адела искаше да се доизкаже, защото бе сигурна, че Дънкън не би се оженил, само за да отмъсти на някого, но Маделин започна да говори и разсея. Твърде глупаво е да мисля, че Дънкън ще свикне с това да бъде негова съпруга и знам, че положението е само временно. Кралят със сигурност ще поиска църквата да анулира брака ни. Адела кимна. И на нея и бе хрумнала тази възможност. Чух Гилард да казва, че кралят отново е в Нормандия, за да потуши нов бунт. И аз чух същото, каза Маделин. Маделин, какво имаше предвид, когато каза, че се надяваш Дънкън да свикне с теб? Попита Адела. Брат ти направи жертва като се ожени за мен. Той се отказа от леди Еленор. Просто не искам да бъде нещастен. Смяташ, че се е жертвал? Попита Адела. Не осъзнаваш ли колко важна стана ти за всички нас? Когато Маделин не отговори, тя попита. Обичаш ли брат ми? Не съм глупачка, отвърна Маделин. Всеки, когато някога съм обичала, ми е бил отнеман. Освен това не смятам да дам любовта си на вълк. Просто искам да живеем в мир и разбирателство през времето, което ни е отредено. Адела се усмихна. Дънкън не е вълк, Маделин. Той е мъж. И смятам, че не ми казваш истината. Винаги казвам истината, отвърна тя, поразена, че Адела мисли противното. Значи, лъжеш самата себе си, каза Адела. Може би се опитваш да защитиш сърцето си, като не искаш да се влюбваш в Дънкън, но смятам, че вече си започнала да го обичаш, иначе нямаше да се разстроиш толкова от въпроса ми. Въобще не съм разстроена, озъби се Маделин. Но на момента съжали за гневното си избухване. О, Адела, животът не е толкова прост, колкото би трябвало да бъде. Почти съжалявам Дънкън. Трябваше да промени бъдещето си само за да си отмъсти и сега се здоби с съпруга, която не желае. Вярвам, че вече се разкайва за прибързаността си. Просто е прекалено упорит, за да си го признае. Дънкън никога не е правил нещо прибързано в живота си, възрази Адела. За всичко си има първи път, отвърна Маделин, повдигайки рамене. Мод го е видяла да те целува навън, прошепна Адела. И веднага е изприпка, за да ти го каже, така ли? Разбира се, засмя се Адела. Мод и Гърти се състезават една с друга. Всяка от тях иска да е първата, която ще ми съобщи последните клюки. Беше най-странната случка, Адела. Дънкън ме целуна пред очите на всички, Маделин замълча и въздъхна. Мисля си, че може би се е разболял. В този момент стигнаха до подножието на стълбището и влязоха в коридора, водещ до голямата зала. Адела спря. Господи, ужасно се страхувам, Маделин. Аз също, Адела, призна Маделин. Ти, изобщо не изглеждаш изплашена, каза Адела и бе толкова изненадана от признанието на приятелката си, че забрави страха си. Защо се страхуваш? Защото барон Джералд със сигурност ме мрази. Аз съм сестра на Лоудън. Вечерята ще бъде голямо изпитание за мен. Дънкън не би му позволил да те обиди, Маделин. Сега ти си съпруга на брат ми. Маделин кимна, макар въобще да не бе убедена. Когато Адела хвана руката и я стисна, тя се усмихна на приятелката си. Те спряха отново, когато застанаха на прага на залата. Адела вече стискаше болезнено руката на Маделин. Причината беше очевидна. Дънкън и Джералд стояха един до друг пред камината и се взираха в тях. Странното бе, че според Маделин и двамата изглеждаха леко смаяни. И въобще не бяха ядосани. Маделин се усмихна на барон Джералд и веднага отмести поглед към съпруга си. Дънкън я наблюдаваше доста внимателно, без да се усмихва. Взорът му я накара да се изчерви. Тя разпозна погледа много добре. Дънкън винаги придобиваше това изражение, след като я целунеше. Скоро стана доста неудобно, тъй като четиримата просто стояха и се гледаха един друг. Маделин първа си спомни добрите маниери. Тя направи лек реверанс, смушка Адела да направи същото и бавно премина през залата. Младата жена я последва с нежелание. Изражението й бе ведро. На пръв поглед изглеждаше напълно спокойна. Маделин вървеше гордо, но същевременно и много женствено, затова Дънкън мигновено разбра, че нещо не е наред.
Той посрещна жена си по средата на залата и застана толкова близо до нея, че туниката му се докосна до ръката й. От какво се страхуваш? Попита я и се наведе, докато лицето му не се озова на милиметри от нейното. Гласът му бе толкова тих, че и се наложи леко да се повдигне на пръсти към него, за да го чуе. Беше изненадана, че е разбрал, че се страхува. Барон Джералд знае ли, че съм сестра на Лоудън, Дънкън? Попита тя. Страхът се промъкна в шепота й. Тогава Дънкън разбра всичко. Той кимна в отговор и след това обви ръка около раменете й. Притисна я до себе си и я представи на барона. Джералд изобщо не изглеждаше обиден от присъствието й. Той се усмихна топло и се поклони, след като ги представиха. Беше привлекателен мъж, но Мадалин не можеше да го нарече красавец, не и когато стоеше рамо до рамо с Дънкън. Съпругът ти бе много по-красив от барона. В интерес на истината, той сигурно би засенчил всеки мъж в Англия. Мадалин погледна нагоре към него, с намерението да му каже да помогне на Адела. Разбира се, смяташе да го прошепне тихо, за да не я чуе Джералд, но щом го видя мислите и се объркаха и тя забрави, какво искаше да каже. Дори не можеше да се усмихне. Очите му имаха най-великолепния сив цвят, който бе виждала, напръскани с сребърни точици. «Защо ме гледаш така?» попита Дънкън. Носът му почти се допря до нейния. Беше толкова близо, че можеше да го целуне. «Как те гледам?» попита Мадалин. Звучеше така, сякаш едва успява да си поеме дъх. Изчерви се толкова силно, че Дънкън без проблем прочете мислите й. Прииска му се да я вдигне на ръце и да я отнесе горе. Да, искаше да я люби до настъпването на утрото. Спокойното изражение бе напуснало лицето на съпругата му и Дънкън се подсмихна доволно. Едмънд влезе в залата точно когато той се канеше да целуне жена си. Адела се взираше в пода, Джералд в нея, а Мадалин изглеждаше като хипнотизирана от съпруга си. «Добър вечер», извика Едмънд в притихнала зала. Всички се раздвижиха едновременно. Мадалин подскочи, удряйки се в носа на Дънкън. Той отстъпи назад и побърза да я подхване, преди да се е строполила на колене на пода. Адела се завъртя и се насили да се усмихне на Едмънд. Барон Джералд кимна, отвръщайки на поздрава. «Прекрасна вечер, не мислиш ли, Дънкън?» «Господи, Джералд, доста си се променил от последния път, когато те видях. Приличаш на грозен старец», засмя се весело Едмънд. Умът на Дънкън се избистри. Той все още изгаряше от желание да грабне жена си и да я изнесе от залата, но намери достатъчно самоконтрол в себе си да изчака да мине вечерята. «Време е за вечеря», обяви той. Сграбчи ръката на Мадалин и я поведе към масата. Тя не можеше да разбере защо се е разбързал. Мислеше, че ще си поговорят малко, преди да започнат да се хранят. Но щом видя погледа на съпруга си, реши да не спори с него. Дънкън се настани начело на масата, а Мадалин от лявата му страна. Беше истински изненаден, когато Ансел се появи от дясната му страна и започна да му сервира. Въпреки че един оръженосец трябваше да е запознат с всички възможни задължения, за да може да служи добре на своя господар, той бе научил момчето само как да се бие. Това явно бе още една промяна, която Мадалин бе направила, разбира се, без да поиска позволението му. Той поклати примирено глава, кимна на Ансел и погледна жена си. Тя прояви дързостта да му се усмихне. «Знаеш ли, Дънкън, че това е първата вечеря, която споделяме?» Попита го тихо, опитвайки се да отвлече вниманието от оръженосеца. Той не сметна за нужно да й отговори. В интерес на истината едва проговори по време на вечерята. Дилард закъсня и това накара Дънкън да се намръщи. Мадалин обаче бе благодарна, че съпругът ѝ се задоволи само с това и не започна да се разправя с брат си пред госта им. Отец Лоуренс изобщо не се появи по време на вечерята. Мадалин бе единствената, която не се изненада от липсата му. Освен това не вярваше, че се е разболял, макар Едмънд да бе казал така. Според нея свещеникът просто се боеше от Дънкън. Не можеше да го вини. Без значение, че бе Божий и църковен служител, той бе прекалено млад, за да изпълнява свещения си дълг пред Дънкън. Едмънд и Гилард поддържаха разговора по време на вечерята, задавайки въпроси на Джералд за изминалата година, защото бе минало доста време от последната им среща. Мадалин слушаше разговора им, очарована от начина, по който те се заяждаха приятелски един с друг. На пръв поглед сякаш се нагрубяваха, но на Мадалин не й отне много време, за да разбере, че по този начин показваха привързаността си.
Това и се стори доста интересно. Барон Джералд очевидно бе добър приятел на братята Уекстън, а освен това притежаваше и чувство за хумор. Когато Едмънд му се присмя, че е слабак и разказа една история как Джералд изпуснал меча си в разгара на важна битка, баронът само се разсмя и се включи с друга история, която поставяше Едмънд в не по-добра светлина. Адела седеше срещу Маделин с забит в масата поглед, но на няколко пъти не можа да скрие усмивката си, докато слушаше забавните подмятания от събеседниците на масата. По време на вечерята Джералд не можеше да вижда добре Адела, тъй като Едмънд стоеше между тях, затова Маделин си помисли, че той ще си изкриви врата, докато правеше опити да я поглежда. Едмънд най-после се смили на духажора на Адела. Той се изправи и заобиколи масата, преструвайки се, че иска да си налее халба ейл. Това не заблуди никого, най-малко Адела, защото точно до чинията на Едмънд имаше пълна халба. «Как си, Адела?» попита вежливо Джералд. «Съжалявам, че ме нямаше, когато си била». Лицето на Джералд пламна, но това на Адела бе още по-червено. Баронът, без да иска, щеше да спомене за инцидента. Настъпи тягостно мълчание. Накрая Дънкън въздъхна и каза. «Тя също съжалява, че сте се разминали в Лондон, Джералд. Адела, баронът те пита как се чувстваш», напомни той на сестра си. Гласът бе нежен и пълен с разбиране. Господи, ставаше и все по-лесно да го обича. Прекалено лесно. Дали наистина се бе влюбила в мъжа си, но бе прекалено упорита, за да го признае? Маделин се притесни и въздъхна толкова шумно и нетактично, че щом звукът отекна в стаята, тя веднага се разкая. Дънкън се обърна към нея и се усмихна. След това я изненада, като бавно и палаво и намигна, прогонвайки тревогата й. «Чувствам се отлично, Джералд», каза Адела. «Изглеждаш чудесно». «Така и се чувствам, благодаря ти». Маделин забеляза как мъжът й завъртя отекчено очи и бе сигурна, че счита разговора за абсурден. «Маделин, никога не съм опитвал толкова добре приготвена храна», каза Джералд и отвлече вниманието й от съпруга й. «Благодаря ти, Джералд». «Ядох много и от всичко», каза и баронът. След това се обърна към Адела. «Би ли желала след вечеря да се разходиш с мен из вътрешния двор, Адела?» Той погледна Дънкън и побърза да добави, «Ако брат ти позволи, разбира се». Преди тя да успее да откаже, Дънкън даде позволението си и младата жена побърза да погледне към Маделин за помощ. Тя не знаеше какво би могла да направи, но бе решена да промени мнението на Дънкън и леко го настъпи по крака. След като Дънкън не реагира и дори не я погледна, тя го настъпи отново, този път по-силно. Но той отново не й обърна внимание и търпението й се изчерпа. Тя го ритна, но всичко, което успя да постигне бе да изгуби пантовката си накъде под масата. Дънкън продължаваше да не й обръща внимание, но в следващия миг се пресегна под масата, хвана крака и го сложи в скута си. Тя осъзна, че позата е много неприлична, но слава богу, никой не видя какво се случва отдолу, нито някой забеляза, как стисна силно с ръце ръба на масата пред себе си, когато Дънкън леко започна да гали с ръка свода на ходилото й. Опита да се отдръпне, но изгуби равновесие. Едва не падна от стола си и седящия до нея Гилард я изгледа озадачено, когато се блъсна в него, но я прихвана за ръката, като й помогна да седне стабилно. Усети как се изчервява. Адела се бе втренчила в нея, явно искаше да й напомни да я измъкне от разходката и Маделин реши, че е крайно време да се намеси. Дънкън може и да държеше крака й, за да не го ритне отново, но нямаше как да й попречи да мисли. Каква прекрасна идея, да се разходим навън след вечеря, докато го казваше, тя гледаше към съпруга си. Дънкън се намръщи, а Маделин се усмихна, предвкусвайки победата си. «Дънкън, аз с удоволствие ще ви придружим, нали така, съпруже?» попита тя. Покрай него винаги трябваше да се стъпва на пръсти, дори и тези пръсти да бяха в скута му. Той не би отказал пред госта им. Маделин се обърна към Адела, която изглеждаше истински облегчена и двете споделиха по една усмивка. «Не, няма да го направим», обяви съвсем спокойно Дънкън. При отказа му двете млади жени се намръщиха. «Защо пък не?» Предизвика го Маделин и му се усмихна, защото знаеше, че Джералд ги наблюдава. Дънкън отвърна на усмивката й, макар да личеше, че точно сега му се иска да я метне през прозореца. Беше забелязала, че той не обича да обяснява решенията си. Според Маделин тази черта от характера му беше много дразнеща.
но тя със съчувствие си каза, че това беше за негова сметка, защото нямаше намерение да престава да оспорва заповедите му, когато намереше за добре. Не би могла да се въздържи да не го прави. Защото, Мадалин, след вечеря искам да си поговорим насаме. За какво искаш да си поговорим? Попита тя и го погледна недоволно. За мъжете и техните коне, каза и Дънкън. Едмънд изсумтя. Дилард се разсмя шумно. А Мадалин ги погледна намръщено, преди да се обърне към Дънкън. И на нея, както и на братята му, тази причина и се струваше напълно безсмислена. Мъжете и конете им. Да. Несъмнено. Посланието бе кристално ясно. Той явно смяташе да я накаже, задето го бе предизвикала. Прииска и се да му отвърне дръзко, но не се сети за нищо и предпочете да не го дразни повече. Иначе той можеше да направи нещо, с което да я засрами. Мадалин реши да го игнорира и затова му обърна гръб. Беше много грубо, но освен това и ужасна грешка, защото бе забравила, че кракът е в скута му. На Дилард му се наложи отново да я подпре, за да не падне. Дънкън знаеше, че тя се опитва да го игнорира. Усмивката му се разшири и този път си пролича и в очите му. Когато се обърна, за да кимне на Джералд, той осъзна, че приятелят му също е разбрал какви са били намеренията й. Баронът се опитваше всячески да не се разсмее. С разрешението на Дънкън, искам да ти дам един подарък, Адела. Подарък ли? Тя бе изненадана от жеста му. О, не мога да приема нищо от теб, Джералд. Не е трябвало да си създаваш проблеми, за да ми носиш нещо. Какво си и донесъл? Попита Дилард. Въпросът му прозвуча нахално, но барон Джералд не изглеждаше обиден. Той просто се ухили и поклати глава. Е, нетърпеливо попита Дилард. Музикален инструмент, отвърна Джералд. Псалтери. Катрин имаше такъв, каза Дилард. Той се обърна към Мадалин. По-голямата ни сестра не успя да овладее изкуството да свири на него. Слава Богу, че го взе със себе си, когато се омъжи, добави той с палава усмивка. Само с една песен успяваше да ни накара да заскърцаме с зъби, завъртя се към Джералд и каза, «Жестът ти е много мил, Джералд, но само ще събира прах. Адела не знае как да свири на него, а Господ да ни е на помощ, ако Катрин реши да се върне, за да я учи». Мадалин може да свири, избъбри Адела. Ненадейно си бе спомнила, че младата жена й бе разказала как е свирила на войчо си всяка вечер. Засрамена от начина, по който брат й се опитваше да омаловажи подаръка, продължи, и тя ще ме научи да свира, нали, Мадалин? Разбира се, отвърна тя. Много мило от твоя страна да донесеш такъв подарък, бароне. Да, извика Адела. Благодаря ти. Е, в такъв случай? Попита Джералд, но когато видя, че Дънкън кимна, се ухили. Адела също се усмихна неочаквано, а Мадалин въздъхна. Веднага ще отида да го донеса, обяви Джералд. Скочи на крака и се насочи към вратата, подвиквайки през рамо. Може би ще успеем да убедим Мадалин да ни изсвири една или две песни, преди да излезем на разходка, Адела. Ако, разбира се, разговорът на Дънкън за мъжете и конете им може да почака още малко. Джералд чу смеха на Дънкън, преди да излезе от залата. Дилард също се изправи. Къде хукна така? Попита Едмънд. Да взема друг стол за Мадалин. Май има нещо нередно в този, на който седи, добави той. Няколко пъти за малко да падне от него. Мадалин бавно се обърна към Дънкън и го погледна. Ако посмееше да изрече дори само една дума, щеше да го изхвърли през прозореца. Адела реши, че идеята Мадалин да им посвири е прекрасна и затова я помоли горещо да го направи. Беше съгласна с всичко, което щеше да отложи разходката и Джералд. О, Адела, не смятам, че тази вечер е подходящото време да. Толкова ли си нетърпелива да останеш насаме с съпруга си? Прошепна нежно Дънкън. Тя се обърна отново към него, за да му се намръщи и бе възнаградена с една от редките му, секващи дъха усмивки. Тръпчинката отново се появи на бузата му. И тогава той пак и намигна пред погледите на всички. Дънкън разчупваше парче хляб на две, а тя го гледаше зашеметена, докато не й просветна, че той вече не държи крака й. Отколко ли време и двете му ръце бяха върху масата? Веднага издърпа крака си от скута му. Ами ако крякам като жаба, Дънкън, ще те посрамя ли? Попита тя. Никога не би могла да ме посрамиш, отвърна той. Беше толкова мило от негова страна да й го каже. Мадалин не знаеше как да реагира. Дали само я дразнеше или й казваше истината?
Ти си моя жена, Мадалин. Нищо, което направиш, не би могло да ме засрами. Защо? Попита тя, навеждайки се към него, за да не може останалите да чуят. Защото аз избрах теб, отвърна Дънкан и също се наведе към прелестната си съпруга. Това е толкова просто, дори за... Само да си посмял да ме наречеш глупачка, кълна се, ще бъда принудена да взема подаръка на Адела и да те ударя с него по главата. Мадалин беше много по-ужасена от заплахата, отколкото Дънкан. Той хвана ръката и я дръпна към себе си. Спри да ме докосваш, прошепна яростно тя. Погледна към останалите членове на клана Уекстън. Едмънд разказваше някаква забавна история и Гилард и Адела го слушаха внимателно. Не. Тя изви очи обратно към съпруга си, когато го чуда и отказва. Това не ми харесва, Дънкан. О, напротив, харесва ти, Мадалин. Когато си в обятията ми, харесваш всичко, което правя. Стенеш и ме молиш. Тя притисна ръка към устата му, а страните й пламнаха като огъня в камината. Дънкан се разсмя и весел, бунтящ звук изпълни залата с топлина. Едмънд и Гилард настояха да научат защо се смее, а той изглеждаше така, сякаш всеки миг щеше да им каже. Мадалин започна да се моли и задържа дъха си. Пое си въздух едва когато Дънкан просто повдигна рамене и смени темата на разговора. Мадалин неочаквано забеляза, че Адела оправи ръкавите на роклята си, а миг след това приглади и косата си. И тогава разбра. Господи, наистина бе глупачка. Адела искаше да изглежда добре заради Джералд. Тя се кипреше и гласеше, за да му се хареса. Сега, като се замисли над това, Мадалин осъзна, че Джералд все още е привлечен от Адела. Начинът, по който я гледаше, беше най-красноречивото доказателство. Сърцето й се стопли, когато й хрумна, че той сигурно още я желае, и това я накара да изпита истинска симпатия към барона. Но след миг отново се притесни, защото Адела бе решена да остане при семейството си, а Дънкан й бе дал думата си. Това бе голямо усложнение. Защо се мръщиш така, Мадалин? Попита Гилард. Просто си мислех, че колкото повече остаряваме, толкова по-сложен става животът ни, отвърна Мадалин. Не може вечно да си останем деца, намеси се Едмънд и както винаги свираме не, карайки я да се усмихне. Напомни и за Войчуй, който също като него приемаше спокойно всичко, което му поднесеше съдбата. Обзалагам се, че и ти си се мръщил, когато си се сбогувал с детството си, каза тя. Едмънд я погледна слисано. Понечи да се намръщи, но се отказа и това разсмя Мадалин. Не си спомням много добре какво е било детството ми, каза той. Но кристално ясно помня Гилард като малко момче. Брат ми постоянно се забъркваше в неприятности. Ти забърквала ли си се в каши, когато си била малко момиченце? Обърна се Гилард към Мадалин, в опит да отвлече вниманието им от своите лудори. Не беше нужно тя да научава за дивото му детство. Срамуваше се от това и предпочиташе за нея да е такъв, какъвто бе сега. Мадалин поклати глава. О, не, никога не съм правила пакости, Гилард. Бях доста тиха и кротка. Никога не съм вършила нещо нередно. Дънкан и братята му се разсмяха. Мадалин не ги прекъсна, докато не осъзна, че звучи така, сякаш се прави на светица. Е, имам някои недостатъци, заекна тя. Ти, не може да бъде, прекъсна я Едмънд с усмивка. Мадалин се изчерви. Не беше сигурна как да отвърне на коментара му. Все още не се доверяваше на точно този Уекстън, макар вече да бе привикнала с усмивките му. Тя се обърна, за да погледне Дънкан. Не засрамвай Мадалин, той смъмри брат си. Кажи ни какви са недостатъците ти, Мадалин, попита Адела с окоръжителна усмивка. Е, може да не ми повярвате, но бях много несръчно дете, непохватно. На никой не му бе трудно да го повярва. Дънкан поклати глава към Гилард, който изглеждаше така, сякаш всеки миг ще избухне в смях. Едмънд се задави с питието си и едва успя да го преглътне, докато Мадалин срамежливо признаваше недостатъка си. Адела се кискаше, докато тупаше брат си по гърба. Барон Джералд се завърна с подаръка и го постави на масата пред Адела точно когато Едмънд спря да кашля. Триъгълният инструмент бе направен от светло дърво. Струните бяха 12 и Мадалин проследи с завист как Адела прокарва пръсти по тях. Отец Лоуренс трябва да благослови инструмента, каза Адела. Да, на литургията утре сутрин, намеси се Гилард.
Дънкън, наредих на свещеника да изнася литургията в залата всяка сутрин, докато ремонтират параклиса. Той кимна, изправи се и, без да каже и дума, сложи край на вечерята. Мадалин изчака всички да станат и да се преместят до столовете срещу камината. Веднага, що ми обърнаха гръб, тя коленичи на пода и се пъхна под масата, за да потърси липсващата си обувка. Дънкън обви ръце около кръста й, издърпа я, изправяйки я пред себе си, и размаха обувката пред лицето й. Мадалин се завъртя, опитвайки да я хване. «Защо ми се мръщиш?» попита Дънкън. Повдигна я, сложи я да седне на края на масата и хвана крака й, за да я обуе. «И сама можех да се обуя», прошепна тя. «И се мръщя, защото се закачаш с мен, Дънкън. Въобще не ми харесва». «Защо?» Той я повдигна отново и я сложи да стъпи на земята. Но не я пусна, ръцете му останаха обвити около кръста й, и макар да не желаеше да си го признае, това доста я притисни. «Защо?» повтори тя, като правеше опити да се сети за какво говореха. Разбира се, той бе виновен, че си бе забравила мисълта, защото я гледаше така, сякаш желаеше да я целуне и тя не можеше да мисли за нищо друго, освен как и се иска да му отвърне. «Защо не ти харесва да се закачам с теб?» попита я, навеждайки се близо до лицето й. «Защото, когато се закачаш с мен, не мога да предвидя какъв ще е следващият ти ход», отвърна Мадалин. «Ти си като стръкче трева през зимата, Дънкън. Студен, твърд и суров, опита се да направи крачка назад, но той не й позволи, стисна я по-силно и я дръпна към себе си, докато се облегна на гърдите му. А сега се държиш като стръкче трева през лятото, извиваш се по този начин и...» Изглеждаше толкова объркана, че той не посмя да се засмее. «Никога не са ме сравнявали с стръкче трева», каза й. «А сега, кажи ми истината, цялата истина, а не само празни приказки, ако обичаш. Ако обичаш». Тя изглеждаше ужасена от думите му. «Дънкън, не обичам да се закачаш с мен, защото това ме кара да мисля, че ти се държиш мило с мен. Искам да си предвидим и ядосен», промърмори тя. «Ще си счупя врата, ако продължа да те гледам така». Жената изобщо не говореше смислено. Но това не биваше да го изненадва, каза си той. Съпругите бяха много по-неразбираеми, отколкото бе очаквал. «Не ти ли харесва да бъда мил с теб?» попита я недоверчиво. «Не», гласът ти се повиши. «По дяволите, защо не?» Дънкън вече не шептеше. Напълно бе забравил за семейството и госта си. Всичко, за което можеше да мисли, бе да вземе противоречивата си жена в обятията си и да прави любов с нея. Мадалин не искаше да му отговори, защото щеше да й се наложи да бъде искрена. «Ще стоим тук, ако трябва и цяла нощ, докато не ми отговориш», закани се Дънкън. «Ще ми се смееш». «Мадалин, щом не ти се присмях, когато ме сравни с стръкче трева, каквото и да кажеш, то едва ли ще ме накара да се разсмея». «О, добре», каза тя. «Когато си мил с мен, изпитвам желание да те обичам. Ето, доволен ли си?» Бе повече от доволен. И ако Мадалин бе посмяла да го погледне, щеше да разбере колко са му харесали думите й. Мили Боже, тя му ги бе изкрещяла. Мадалин усети как всеки миг ще се разплаче, пое си дълбоко дъх и заби поглед в гърдите му, преди да прошепне. «И сърцето ми ще бъде разбито, нали?» «Аз ще го пазя», отвърна Дънкън. Думите му прозвучаха толкова арогантно, че Мадалин го погледна раздразнено. Дънкън просто не успя да се сдържи. Устата му бе близо до нейната, прекалено близо, за да се спре. Цялата му дисциплина се изпари и той се наведе и плени устата й в гореща целувка. «За Бога, Дънкън, ние тук стоим и чакаме Мадалин да ни посвири на псалтерии», извика Едмънд. Дънкън въздъхна срещу устните й, преди да се отдръпне. Палецът му нежно разтърка долната й устна. «Забравих, че не сме сами», каза той и се ухили. «Аз също», прошепна Мадалин. Тя се изчерви и задъхано си пое въздух. Дънкън хвана ръката и я заведе до един свободен стол. «Но тук трябва да седиш ти», каза му Мадалин и добави, «този стол има най-високата облегалка». Когато стана ясно, че няма да започне, докато той не седне там, Дънкън се подчини. Дори и се усмихна. Едмънд избута друг стол към нея. «На този ще ти бъде ли по-удобно?» Мадалин му благодари и седна, а Джералд ти подаде псалтерия. Ръцете й трепереха, когато постави инструмента в скута си. Чувстваше се невероятно нервна, защото мразеше да е центъра на вниманието. Много по-удобно бе да си незабележим.
Джералд бе застанал зад стола на Аделас отпуснати на облегалката ръце. Дилард и Едмънд също стояха прави от двете страни на камината. И всички до един гледаха към Маделин. Мина толкова много време, каза тя. Сетне погледна надолу към инструмента. До сега съм пяла само за Войчо ми и за приятели му. Не съм обучавана. Сигурна съм, че Войчо ти и приятелите му са смятали, че си чудесна, прекъсна я Адела. Бе забелязала, че ръцете на Маделин треперят и се опитваше да я успокои. О, те наистина мислеха, че съм чудесна, призна Маделин, усмихвайки се. Но все пак повечето от тях бяха почти глухи. Дънкан веднага се наведе напред, така че всички да го видят добре. Изражението му ясно предупреждаваше никой да не се смее. Барон Джералд се покашля. Дилард се обърна и погледна към огъня. Маделин си помисли, че вече се е изморил да я чака да започне. Мога да пея няколко песни на латински, пеехме ги около Великден, каза тя. Не знаеш ли някоя песен, в която се пее за стръкчета трева? Поинтересува се Дънкан. Маделин го погледна притеснено и той се ухили. Стръкчето трева през зимата може да се счупи на две, ако го настъпиш, каза му сладко тя. А стръкчето през лятото може да бъде смачкано, ако го настъпиш и стоиш известно време върху него, добави тя. За какво говорите? Попита подозрително Гилард. За една тъжна песен, отвърна Дънкан. За предвидимостта, отвърна в същото време Маделин. Предпочитам да изпееш нещо за Полифем, прекъсна ги Едмънд. Какво или кой е Полифем? Попита барон Джералд. Едноок великан, отвърна Едмънд и се ухили на Маделин. Той е бил водача на циклопите, каза тя. Знаеш ли историята за Одисей? Попита тя Едмънд. Много малко, отвърна той. Не добави, че всичко, което знаеше, го бе научил от нея, докато бе изгаряла от треската. Джералд, Маделин може да разказва най-прекрасните истории, каза Адела. В ентусиазма си, тя се пресегна и докосна ръката му. Никога не съм чувал за този Одисей, обяви той. И защо според теб? Маделин се усмихна. Джералд звучеше раздразнен, че не е информиран. Изглеждаше така, сякаш търси кого да обвини за това. Няма нищо срамно в това, че не си осведомен, отвърна Маделин. Може би си чувал за Гърбърт от Улрих. Монахът? Попита Джералд. Маделин кимна. Тя погледна към Адела, за да й обясни. Със сигурност малката сестра на Дънкан не бе чувала за този мъж. Гърбърт е живял преди много години, Адела. Мисля, че преди почти 100 години. Той напуснал манастира си и отишъл да учи в Испания. Когато се завърнал в Франция, основал църковно училище в Реймс и преподавал на учениците всички древни истории, които бил превел. Някакъв мъж на име Омир, написал историята за митологичния войн Одисей и Гърбърт я превел от гръцки на латински. Как мислиш, Омир и Гърбърт били ли са приятели? Попита Адела. Не, отвърна Маделин. Омир е живял в древни времена на място, наречено Гърция и е умрял стотици години преди Гърбърт да се роди. Историите на Омир били запазени от монасите. Някои от тях не биха се харесали на нашата църква, но аз не показвам никакво неуважение, когато разказвам тези истории. В интерес на истината те са прекалено странни, за да вярваме, че наистина са се случили. Всички изглеждаха заинтригувани. Маделин се обърна към Дънкан, видя го, че и кима и засвири на псалтерия. В началото направи няколко доста дразнещи грешки. Но след това баладата, разказваща за Одисей, който среща циклопите, погълна цялото и внимание. Маделин погледна надолу към псалтерия и си представи, че стои пред Войчо си Бертон и му пее. Веднъж щом си го представи, ръцете изпряха да треперят. Гласът ѝ се извиси силно ясно и историята за война сякаш оживя. Поемата заплени слушателите. Дънкан си помисли, че гласът ѝ е омаен. Това бе истинската същност на жената, която сега наричаше своя съпруга. Маделин сякаш плетеше своята магия около тях. И той, мъж, който никога не си губеше времето в мързелуване, сега се отпусна назад в стола и се усмихна с задоволство. Тя започна историята оттам, откъдето Полифем заловил Одисей и хората му, точно както бе пожелал Едмънд. Полифем бил решен да изяде всеки един от тях. Едноокият гигант ги държал в плен, дълбоко в своята пещера, блокирайки входа с голям скален блок. И тъй като в същата тази пещера той държал през нощта овцете си, всяка сутрин му се налагало да маха камъка, за да ги пуска да пасат.
Веднъж Одисей ослепил циклопа и показал на хората си как да се прилепят към коремите на овцете. Полифем отворил входа и пуснал животните, като махал с ръце във въздуха над тях, за да попречи на войните да излязат. Умният план на Одисей ги спасил. Когато Мадалин свърши рецитала, публиката и започна да моли за още. Всеки се изреди да каже коя е била частта, която най-много му е харесала, като се прекъсваха един друг. Било брилянтно от страна на Одисей да каже на Полифем, че името му е никой, каза Гилард. Да, съгласи се Джералд. И когато останалите циклопи чули Полифем да крещи, след като Одисей го ослепил и го извикали в пещерата, за да го попитат дали има нужда от помощ и да му кажат името на мъчителя му. Едмънд се разсмя, присъединявайки се към останалите. И когато той казал, че никой го измъчва, приятелите му го оставили на мира. Мадалин се усмихна, зарадвана от ентусиазма им към историята й. Тя се обърна, за да погледне към Дънкан и го видя да се взира в огъня. Усмихваше се, а на лицето му бе изписано доволно изражение. Имаше красив профил и докато го гледаше, усети как я залива топла вълна. Изведнъж осъзна на кого й напомня Дънкан. На Одисей. Да, той бе точно като митологичния воин, за когото мечтаеше още откакто бе малко момиченце. Одисей се бе превърнал в нейн въображаем изповедник, приятел, довереник. Тя му споделяше всичките си страхове, когато се чувстваше изплашена и самотна. Обичаше да си мечтае как един ден Одисей ще се появи магически и ще я отведе със себе си. Той ще да се бие за нея, да я пази от Лоодън и да я обича. Когато Мадалин порасна, прогони детинските си мечти. И до този момент бе забравила своята Енблян. Но сега, в този прекрасен миг, взирайки се в съпруга си, осъзна, че мечтата й се е сбъднала. Дънкан бе нейният Одисей. Той бе нейн любовник, защитник, спасителят, избавил я от брати. Господи, тя бе влюбена в него.